02. 28. Ч. Грей остана в началото на уличката, без да изпуска от поглед тълпата. Ковалски се отдалечи по-навътре да пази някой да не ги изненада в гръб. Преди да се разделят, двамата си бяха разменили оръжията. Дългият шлифер на здравеняка му позволяваше да скрие автомата. Грей държеше пистолета до бедрото си, обърнат така, че да го крие в сянка. Сирените се приближаваха все повече. Районът около езерото, надясно от Грей, продължаваше да гъмжи от народ, но тълпите по улиците наляво вече започваха да уредяват. Хората отиваха да спят или да продължат веселбата в някое от многобройните казина и барове. Докато наблюдаваше улицата, пешеходците се пръснаха като подплашени гълъби. В какофонията от музика и гласове се вряза по-остър звук на двутактов двигател и изведнъж на улицата се появи мотоциклет, управляван от позната фигура. Сейчан профуча направо през отскачащите пред гумите тълпи, Обедена, че ще успеят да се отдръпнат от пътя й. Когато се приближи, Грей видя, че превозното средство всъщност е нещо като рикша. Отпред приличаше на мотор, а отзад на бъги с малки колела. На идване бяха забелязали много такива по улиците. В Макао град, заемащ едно от челните места в света по гъстота на населението, моторикшите бяха много по-практични от колите. Но може би не, и когато те гонят воюващи помежду си триади. Тя спря до него. Качвайте се и не се показвайте навън. Грей и Ковалски нямаха друг избор, освен да се вмъкнат в бъгито. Пирс се чувстваше напълно безпомощен в отвореното от страни купе, особено като едно от малкото бели лица сред това азиатско море. Ковалски се опита да се сниши в дълбините на дългия си шлифер, явно съзнаваше, че огромният му ръст привлича вниманието. Тая идея не ми харесва. Щом се настаниха, Сейчан потегли в посока противоположна на казино Лишбоа, по край брега на езерото Намван. Не успях да намеря нищо по-добро, Извика им през рамо. Пътищата в целия град са блокирани. Нямаше как да отмъкна нещо по-голямо на време. Грей разбра, че се отдалечават от фериботното пристанище. Къде отиваме? Към моста. Тя посочи съседния остров Тайпа. От отсрещната страна има по-малко фериботно пристанище. Не е далече от хотел вънишен Макао. Там има по-малка вероятност да ни търсят. Казаха ми, че последният ферибот за днес заминава след 20 минути. И ние непременно трябва да се качим. В Макао ставаше прекалено опасно за тях, все едно носеха на гърбовете си мишени. Сейчан излезе на главния път и се насочи към моста. Грей се смъкна ниско на седалката. Тя бяснула като шеше сред трафика и когато се налагаше, дори се врязваше сред по-бавно движещите се велосипеди и пешеходци. Стигнаха до моста, абсолютно права 3 километрова отсечка, която щеше да ги отведе на острова. Имаше задръстване, но това изобщо не накара Сейчан да намали скоростта. По огрените от луната води на Делтата на Чудзян, перлената река сияеха като звезди стотици хиляди плаващи фенери, които стигаха чак до морето. Пред тях изкряха неоновите реклами на тайпа, ефтино зрелище в сравнение с кротката красота на около. След по-малко от 10 минути, вече бяха навлезли в тесните улици около фериботното пристанище. Преди да изминат и 20 метра, от една уличка вдясно изхвърча Кадилак Хескалейт. Блъсна странично моторикшета и тя се завъртя, и силно се удари в високата до кръста стена на плажа. Грей и ковалски излетяха във въздуха, паднаха върху каменистия пясък и се затъркаляха. Когато най-после спря, Пирс успя да измъкне пистолета си и все още проснат по гръб. Го насочи към препречения от кадилака път. От колата не изкачаха мъже, наведоха се зад стената и се затичаха наляво. Едва сега Грей забеляза, че сейчан не е с тях. Сърцето му скочи в гърлото. Той се претърколи на колене и откри огън улучи единия мъж в ръката, но следващите три куршума отидоха на вятъра. А после видя, че влачат се и към кадилака, замаяна с окървавено лице, изруга и отпусна пистолета от страх да не улучи нея. Врагът нямаше такива скруполи. Пясъкът около коленете му изригна. На няколко крачки от него Ковалски най-после успя да измъкне автомата си и стреля с една ръка по стената, като отблъсна нападателите. С другата си ръка посочи моста. На голия плаж бяха лесни мишени. Не им оставаше друг избор и те хукнаха към единственото прикритие. Грей даде на слуки два изстрела към Кадилака. Високият брадат мъж, който стоеше до него, без да обръща внимание на рикоширащите от бронираните стъкла куршуми, грабна отпуснатото тяло на Сейчан и я натика на задната седалка. Затръщнаха се врати и кадилакът потегли с остър писък на гуми. Неколци на отвооръжените останаха и продължиха да ги обстрелват, но Пиер стигна до моста и се вмъкна отдолу, Следван по петите от Ковалски. Нали ти казах, че идеята е лоша? И сумтя здравенякът. Давай нататък. Ниско приведен, Грей излезе от отсрещната страна на моста. Трябваше да се отърват от преследвачите си. Той се върна към стената на плажа и я прескочи. Задръстването още не се беше разчистило. Пирс се възползва от върволиците, маневриращи и надуващи клаксони коли и пресече пътя. Един от противниците им претърсваше плажа наляво, друг се прехвърли през стената, за да заеме по-добра позиция за стрелба към моста. Грей стигна от срещната страна и навлезе в лабиринта от улички. Ковалски тежко пахтеше до него. Сейчан, не я застреляха веднага, отвърна Пирс. Слава Богу! Продължиха около половин километър, като гледаха да се движат успоредно на плажа, но на разстояние от моста. Улиците още гъмжаха от народ. Макар и не чак толкова много, колкото по-рано. И все пак двамата американци биеха на очи в морето от азиатски лица. Преследвачите им лесно щяха да ги открият. Затова и не смееха да спрат. Какъв е планът? Осведоми се Ковалски. До този момент Грей караше на чист адреналин, но здравенякът имаше право. Трябваше да мислят стратегически. Организаторите на това нападение вярно бяха предположили, че американците може да се насочат към другото фериботно пристанище. И тъй като най-краткият път до Тайпа минаваше по моста, съвсем лесно бяха устроили засада на това задръстено с трафик място и бяха изчакали плячката им сама да падне в капана. Със сигурност ще наблюдават фериботното пристанище. Започна да разсъждава на глас Пиерс. Следователно се налага да измислим друг начин да стигнем до Хонг-Конг. Ами Сейчан, нали няма просто да я зарежем? Нямаме друг избор. Ако са я е отвлекли триадите, не разполагаме с огнева мощ да тръгнем след нея – даже да знаехме къде я водят. А и не можем да се придвижваме и смакал незабелязано. Значи ще бягаме, така ли? За сега. Отново бяха излезли на крайбрежната улица и грей кимна към яхтеното пристанище на няколко преки от тях. Трябва ни превоз. Отново се смесиха с потока все още обикалящи, край плажа празнуващи и влязоха в пристанището, в чието води плаваха пъстри фенери с свещи. Тръгнаха по доковете и накрая стигнаха до модерна тъмно-синя моторница. Мъж и жена на средна възраст, британци, ако се съдеше по акцента им. Тък му се готвеха да потеглят. Грей се приближи до трапа. Извинете! Съпрузите, които явно спореха за нещо, се обърнаха към него. Пирс се усмихна стеснително и прокара пръсти през косата си. Сякаш се срамуваше да произнесе думите. Ако се прибирате в Хонг-Конг, дали бихте помогнали на двама души, които са изгубили и ризите от гърба си при игра на Пайгол? Останахме без пукната пара и не можем да си платим билетите за ферибота до Дзюлун. Недоверчиво намръщен, мъжът се изправи. Личеше си, че е леко пиян. Вие сте янки, изненадано заяви той, все едно виждаше лили пути. При други обстоятелства щях да се съглася, драги обаче виждате ли. Грей им показа пистолета си, а Ковалски разтвори шлифера си, под който криеше автомата. А сега, попита Пиърс. Британецът клюмна, като че ли целият въздух изведнъж бе напуснал дробовете му. Жена ми цял живот ще ми го натяква. Тя скръсти ръце. Казвах ти да си тръгнем по-рано. Мъжът свира мене. След като ги завързаха и ги оставиха с запушена уста в съседната пустееща яхта, Грей изведе моторницата от тъмните води на пристанището и се насочи към Хонг-Конг. Когато светлините на Макао помръкнаха зад тях, той се отдръпна от руля. Ти го поеми, Бившият моряк Ковалски с радост зае мястото му и по три ръце. Я да видим сега какво може тая красавица. При други обстоятелства тези думи щяха да разтревожат Пирс, ала сега си имаше по-важни грижи. Извади сателитния телефон от джоба на якето си и видя, че гласовата му поща е пълна с съобщения от командването на Сигма. Спомни си, че преди срещата в Лижбоа бе изключил звука, а от тогава не беше имал възможност да го включи. Вместо да прослуша съобщенията, Грей просто позвани във Вашингтонската централа на отряда. Телефонът разполагаше с най-новия криптиращ софтуер на IOP, разработен да обезкуражи всякакво нежелано подслушване. Кат Брайант отговори веднага. Крайно време беше да се обадиш. Имах малко работа. Гласът му и показа, че нещо не е наред. Какво става? Той накратко резюмира последните събития. Кат му зададе няколко уточняващи въпроса и бързо прецени сериозността на ситуацията. Не мога да ти пратя помощ, Грей поне на време, за да ви от полза. Не е и след като тя е в ръцете им. Ясно, не се обаждам за това. Исках само да докладвам. В случай, че нещата се влушат още повече. Положението тук също е кризисно. Осведоми го Кат. За това се опитвах да се свържа с теб. Директор Крол иска да заминеш с хората си за Монголия. За Монголия ли? Тя му обясни за излезли от строя спътник и за последния образ с изпепеленото източно крайбрежие. Не мога да замина, заяви Пирс. Поне за сега. Разбира се, обстоятелствата са се променили. Последните й думи излъчваха тревога. Но какво ще правиш там, Грей? Не разполагате с никакви ресурси. А организираната престъпност в макала е известна със своята безпощадност и финансова обезпеченост. Имам план да го чуя. Той отправи поглед към далечното сияние на хоризонта. Ще се боря срещу огъня с огън. 5. 17 ноември, 18. 04. Ч. източно Стандартно време. Вашингтон, Джейда затъйдах, какво правя тук. Имаше чувството, че е паднала през огледалото на Алиса. Стоящият до нея в асансьора Пейнтер Кроу притисна ръка към дигиталния четец. Синята линия сканира дланта му и кабината полетя надолу към земните недра. Полетът им от едното до другото крайбрежие продължи по-малко от 5 часа. На летището ги посрещна частен автомобил, който ги закара до националната алея и спря пред величествения смицанов замък – на чиято най-висока кула се вееше американското знаме. Когато слезе от колата, Джей да погледна с нови очи историческата сграда от червени тухли с нейните парапети, кулички и островърхи покриви. Завършена през 1855 г. Тя се смяташе за един от най-красивите примери на американската неоготика и днес представляваше сърцето на многобройните музеи в Смитсановия институт. Израснала в Конгрес Хайтс, Победен район в юго-источен Вашингтон, като малка тя често посещаваше замъка. Входът за музеите беше безплатен и майка и, самотен родител, насърчаваше образованието на дъщеря си по всички възможни начини. Изобщо не знаех, че тук долу има такова нещо, прошепна Джейда, докато асансьорът ги отвеждаше в подземния свят на замъка. Това са някогашни бункери и бомбоубежища. През Втората световна война тук дори се помещавал стратегически научен институт. После помещенията били изоставени и забравени. Такъв първокачествен вашингтонски имот. Астрофизичката му се ухили дяволито. Той също и се усмихна. За мъж 20 години по-възрастен от нея, Пейнтер изглеждаше добре с тъмната си коса, прошарена от един единствен снежно-бял кичур и с тези свои сини очи. След дългия им разговор в самолета, Джей да установи и че е изключително интелигентен и има познания в най-различни области. Освен по история на Джаза, но тя можеше да му прости този пропуск, особено когато слънцето танцуваше в сините му очи. Щом открих, тези потънали в прах под земя, реших, че са идеалното място за Сигма, каза той. От тук имаме пряк достъп и до лабораториите на Смитсановия институт и до коридорите на властта в Вашингтон. Младата жена долови нотките на бащинска гордост в гласа му, явно обичаше да показва находката си на гости. Което подозираше тя, едва ли се случваше често. Вратата на асансьора се отвори и пред тях се разкри дълъг, централен коридор. Това е етажът на командването. Пейнтер я поведе напред. Натам е главният ни свързочен възел, нервният център на Сигма. Когато се приближиха, от стаята излезе да ги посрещне слаба жена с синя военноморска униформа и някаква сурова красота, може би леко подчертана от късо, подстриганата и кестенява коса. На Джейда й се стори, че забелязва по бузите и бледи белези. Радвам се, че отново сте при нас, директор Крол. Това е капитан Катрин Брайант, представи я Пейнтер. Моята заместничка. Наричайте ме Кат. Топлата и усмивка смекчи прекалено силното и ръкостискане. Добре дошла, доктор Шоу. Джей да облиза устни. Изгаряше от желание да разгледа по-подробно този подземен свят, но знаеше, че не разполагат с много време. Как върви подготовката? Попита Пейнтер. Бих искал групата ни да потегли след по-малко от час. Чули за командир Пирс. Попита тя и ги въведе в свързочния възел. Компютърни терминали с монитори опасваха не особено голямото овално помещение. Да, ако се наложи, ще действаме без него. Предполагам, че му оказваш нужната подкрепа. Кат го стрелна с изпепеляващ поглед, с който му показа, че въпросът е излишен, после седна на един от столовете пред мониторите като пилот, поемащ управлението на самолета си относно маршрута на тази мисия. Монсиньор Верона и неговата племенница ще вземат първия сутрешен полет от Рим за Казахстан. Пътят ще им отнеме 5 часа. Ако тук всичко върви по график и успеем да задвижим нещата до 1 час, нашата група би трябвало да кацне приблизително заедно с тях, някъде след обед тамошно време. Джей да се намръщи. Този момент от експедицията не й беше особено ясен. Доколкото разбирам, ще включим в групата тези хора, за да се легендираме като археолози, провеждащи проучване в монголските планини, така ли? Точно така, потвърди Кат. Но освен това ще използваме останалото време от престоя в Казахстан, за да разследваме една загадка, която може би е свързана с настоящата опасност. Ако не излезе нищо, ще продължите нататък. По време на полета Пейнтер накратко и бе обяснил за черепа и книгата, ала тя почти не му обърна внимание. Не вярваше много на тази история но пък и решението не зависеше от нея. Още кой ще участва в експедицията? Попита младата астрофизичка. Например, аз, отговори нечи глас зад гърба Тя се обърна и видя мъж няколко сантиметра по-нисък от нея. Но як като питбул. Носеше долнище на ансук, тениска и бейсболна шапка на Лошингтон Редскинс, която не можеше да скрие идеално обръснатия му скалп. Джейда инстинктивно понечи да не му обърне внимание. Но забеляза проблясъка на остър интелект в тъмните му очи, както и весели нотки. Макар че нямаше представа защо, тя мигновено изпита странна нежност към него. Като към лекочал над по-голям брат. И явно не само тя. Кат Брайан се отпусна на стола си и изви главата си назад. Непознатият се приближи и я целуна по устните. Е, може би не точно като към брат. Когато мъжът се изправи, Кат се озърна през рамо към Джейда. Той ще се грижи за вас. Няма как да не го каже понеже ми е жена. Прибави мъжът, галевно поставил ръка на рамото й. Джейда едва сега забеляза, че другата му ръка е протеза. Скитката му я свързваше плътен електронен кожух. Изглеждаше толкова истинска, че почти не се различаваше. Пейнтър кимна към него. Монг Кокалис е един от най-способните ни хора в Сигма. Един от най-способните ли? Обидено попита новодошлият. Кроу не му обърна внимание. Ще имате и друг спътник, едно от най-новите ни попълнения специалист по електроинженерство и физика. Освен това, доста разбира от астрономия и има някои, така да се каже, уникални дарби. Струва ми се, ще се убедите, че е безценен член на екипа, казва се Дънкан Рен, прибави Кат. Като стана дума за него, къде е той? Попита Пейнтер. Нали помолих всички участници да присъстват на инструктажа? Тя се спогледа с мъжа си. После се обърна към мониторите и измърмори под нос. Аз вече го инструктирах. Дънкан има здравословен проблем за който трябва да се погрижи, преди да замине. Кроу се намръщи. Какъв здравословен проблем? 18 и 18 часа. Стига си мърдал. Високият близо метър и 90 дънкан трудно пазаше равновесие на миниатюрното сгаваемо столче с разклатен крак. Ще е по-лесно. Клайд, ако не забравяш, че не всичките ти клиенти са със наркомани. Приятелят му носеше хирургическа маска и медицински увеличителни очила. На вид Клайд едва ли имаше 40 кила с мокри дрехи, при това по-голямата част от тях се дължеше на косата му, завързана на дълга опашка. Той хвана едрата длан на дънкан върху масата, сякаш се канеше да му гадае, но вместо това направи разрез с скалпела си в края на левия му показалец. По китката на дънкан се стрелна изпепеляваща болка, а ръката му остана неподвижна върху металната повърхност. Клайд остави инструмента. Сега може да те заболи, като че ли това не болеше. Приятелят му взе стерилизирана пинсета и бръкна с нея в отворената рана. Когато стоманата стигна до нервите му, Дънкън изкърца с зъби от болка. Стисна клепачи и овладя дишането си. Извади го, съобщи мъчителят му. Дънкън отвори очи и видя в челюстите на пинсетата черна топчица, голяма колкото оризово зърно. Парченце, редкоземен магнит. Сега ще сменя изхабения снов. Със същата пинсета Клайд измъкна нов магнит от котийката, донесена от Дънкан. Магнитите бяха осигурени от лабораторията на Айоп в Ню въпреки че тази му потреба определено не беше одобрена. Приятелят му вмъкна в раната миниатюрното топче, покрито от Дънкан с парилен, за да се избегне инфекция, после с няколко капки хирургическо лепило затвори разреза и запечата магнита под кожата, точно до суматосетивните нерви, на които се дължеше чувствителността на върха на пръста към натиск, температура и болка. Последното сетиво определено реагираше силно. Мерси, Клайд. Дънкан разтвори и стисна юмрук, за да преодолее до някъде пулсирането на раната. Не преживяваше тази операция за пръв път. И в десете му пръста имаше магнити и от време на време се налагаше да ги сменя. Как е? Клайд смъкна маската и разкри пирсинга на носната си преграда и дебелата стоманена халка на долната си устна. Не съвсем типичен лекар. Бивш дентален хигиенист – сега Клайт работеше в един склад край летище Роналд Рейган и беше най-добрият гриндър в тукашната биохакерска общност, човек, който разработваше и инсталираше телесни импланти. Самият той предпочиташе да го наричат еволюционен художник. В огромното помещение имаше още много наематели, чието работни места бяха оградени с непрозрачни найлонови завеси. Татуировчик, създал луминесцентно мастило, пирсинг майстор, който инкрустираше миниатюрни скъпоценни камъни в бялото на окото. Друг имплантираше в тялото чипове за радиочестотна идентификация, които изпълняваха ролята на записващи устройства. Въпреки, че повечето клиенти идваха тук заради модата или преживяването, неколцина бяха превърнали биохакерството в нова религия и този склад беше техният храм. За Дънкан всичко се свеждаше просто до професионална необходимост. Като електроинженер, той използваше имплантите си като полезен инструмент, като нов начин за възприемане на света. Готов ли си да изпробваш новия си магнит, попита Клайт. Раната сигурно още ще ме боли, но дай да видя какво си изваял. Знаеше, че приятелят му всъщност иска да му покаже новата си творба. Хирургът му даде знак да се приближи до съседната маса, отрупана с печатни платки, голи бобини и различни на височина твърди дискове. Още не съм донастроил последното си произведение на изкуството. Включи го. Клайд штрак на един ключ. Ще минат няколко секунди, докато се генерира полето. Мисля, че ще изтърпя до тогава. Противно на разпространеното мнение, магнитите в пръстите му не можеха да привличат монети, нито да размагнетизират кредитни карти. Не ги засичаха дори скенерите на летищата. Те обаче вибрираха при наличие на електромагнитно поле. Свръхслабите осцилации бяха достатъчни, за да възбудят нервните му окончания, и да предизвикат уникално усещане, съвсем различно от допир, почти шесто чувство. С опита постепенно беше установил, че електромагнитните полета задействат разнообразни усещания, всяко с различна големина, форма и сила. Трафопостовете бяха обгърнати от осезаеми мехури. Микровълновите фурни излъчваха ритмични вълни, които обливаха ръцете му. По кабелите с високо напрежение пулсираше копринена енергия, сякаш върховете на пръстите му се плъзгаха по гладката кожа на виеща се змия. Като електроинженер, Дънкън използваше магнитите и за по-практични цели. С помощта на шестото си чувство можеше да определя мощността на течащия по електрически кабел, ток и да преценява дали хард дискът на лаптопа функционира нормално. Веднъж дори установи какъв е проблемът с дистрибуторната капачка на неговия Ford – Mustang Cobra Рън модел 1995 след като откри сложното богатство на този таен електромагнитен свят. Той вече нямаше желание да се върне назад. Без магнитите си щеше да е сляп. Би трябвало да е готово, каза Клайд и посочи грижливо подредените устройства. Дънкъм протегна ръце над масата. Генерираната от системата енергия сякаш се притискаше към пръстите му и предизвикваше осезаемо усещане за форма. Той прокара магнитните си пръсти по тази повърхност и откри уникалната фигура, майсторски изваяна от Клайд, чрез прецизно разполагане на хардуер и електрически ток. Издигащите се енергийни вълни оформяха широки израстъци от двете страни. Колкото по-навътре под тези криле опипваше, толкова повече се затопляха върховете на пръстите му, дори се нагорещиха, когато ги спусна ниско над масата. Те придадоха форма и плътност на невидимото и в съзнанието му се очерта образ, не по-малко реален от всяка скулптура. Невероятно, каза Дънкан. Нарекох тази творба Феникс, надигащ се от пепелта на дигиталната епоха. Винаги си бил поет, Клайд. Мерси, Дънк. Дънкън плати на приятеля си, погледна си часовника и тръгна към изхода на склада. Можеше да помоли някой в Сигма да му направи тази услуга. Монг Кокалис беше съдебно-медицински експерт и определено нямаше да се затрудни. Дънкън обаче познаваше Клайд и неговите приятели от своя предишен живот, когато смяташе, че ще стигне върха като университетска баскетболна звезда в Ласал. Мускулестите му ръце още бяха в татуировки от лакътя нагоре. И в горната част на лявото си ухо още носеше сребърен пирсинг с форма на орел, спомен за другарите, загинали по време на сражението на хребетата Кургар в Афганистан. Накрая се беше озовал в морската пехота, след като многообещаващата му баскетболна кариера се срина главоломно вследствие на поредица травми, които го извадиха от строя и го лишиха от стипендията му. На 24 годишна възраст вече имаше отслужени 6 мандата в Афганистан, последните два в разузнавателните части на морската пехота. Но след такур, след като не поднови договора си, на прага му се появи Пейнтер Крол. В университета Дънкан учеше инженерство, и трябва да беше проявил достатъчно големи способности. За да привлече вниманието на Сигма. След съкратен курс на обучение, той завърши със степен по физика и електроинженерство. И сега му предстоеше първата официална мисия в отряда да открие един разбил се спътник. Искаше да е напълно подготвен, затова дойде тук. Дънкан разтвори и сви умрука си. Болката вече отшумяваше. Когато излезе навън, видя две тъмни фигури, приклекнали до паркирания му форт. Имаше черния мустанг за нещо като близък роднина, част от мускулестото му минало, спомен като пирсинга на ухото му. Беше го купил на старо за малкия си брат, когато вярваше, че подскачащата оранжева топка е неговото бъдеще. Ракът от е били на 18 години и завинаги угаси срамежливата му усмивка. Но колата остана, пълна с щастливи спомени за двама братя, мечтаещи да покорят света, както и с по-мрачни възпоминания за загуба, мъка и преждевременно сбогуване. Обзет от гняв, Дънкън се приближи на пръсти към мъжете и застана зад тях. Те не го усетиха, явно затруднени от заключващия механизъм, който беше изобратил специално за Форда си. Не забелязаха присъствието му, докато не се прокашля. Изненадан, единият се завъртя и замахна с ключ тип лула. Айде бе! След секунди кръците вече бягаха, потънали в кръв. Дънкън посегна към бравата, и тя се отключи преди да я докосне, задействана от покрития с стъкло миниатюрен чип за радиочастотна идентификация, вграден на тлакътя му, поредният телесен имплант, като магнитите. Въпреки, че определяше тези модификации като професионална потребност, дълбоко в себе си той знаеше, че това е нещо по-първично. Още преди да го потърсят от Сигма, беше започнал да променя тялото си с татуировки. Тези промени по-скоро бяха свързани с Били, с неговата смърт, с факта, че тялото му е било опустошено от обезумели клетки. По този начин Дънкан демонстрираше контрол, противопоставяше се на рака. Това бе неговата броня срещу капризите на съдбата, които допускаха тялото внезапно да се обърне срещу самото себе си. Първата му татуировка представляваше отпечатък от дланта на Били, нарисуван върху сърцето му. По-късно добави датата на смъртта му. Често се хващаше, че е притиснал собствената си ръка на това място. И се питаше каква прищявка на генетичната Орис е оставила него жив а е убила брат му. Същото се отнасяше за другарите му, които не се завърнаха от Афганистан, онези на колцина, улучени от заблуден куршум или настъпили самоделна мина. Аз съм жив. Те умряха. Това определяше една фундаментална константа на Вселената. Съдбата е жестока, безсърдечна кучка. Пласкан от равни части адреналин и огризения, Дънкан рязко отвори вратата, вмъкна се вътре и потегли. Профуча през вашингтонските предградия, като често сменяше предавките и не обръщаше внимание на знаците Стоп. Ала не можеше да избяга от призраците на миналото си, на загиналите му другари, на малкия му брат, който до самия край се присмиваше на смъртта. Щом беше оцелял, сега трябваше да живее вместо всички тях. Тази истина, тази отговорност ставаше по-тежка с всеки изминат километър, с всяка изтекла година. И вече му се струваше, че плещите му не издържат под нейното бреме. Но Дънкан правеше единственото, което можеше. Все по-силно настъпваше гъста. 18.34 часа. Нещо ми изглеждаш измъчена, отбеляза Пейнтър. Че как иначе Джейда се взираше в дебелата папка в скута си. Намираше се в подземния кабинет на директор Крол. Изведнъж е обзекла не толкова заради масата на Смицановия замък над главата й, колкото заради тежеста на документите върху коленете й и заради всичко, което означаваха те. Предстоеше и да пропътува половината свят, за да търси разбит военен спътник, от който може би зависеше съдбата на човечеството, или поне собствената и кариера на астрофизик. Ами да, като онова някогашно кадрокосо момиче от Конгрес Хайц, което всеки ден тичаше от училище до вкъщи, за да не го бият, понеже е отличничка и обича да чете. Малко ми е напрегнато. С теб ще са страхотни хора, уверия Пейнтър. Не всичко лежи върху твоите рамене. И не би трябвало да поемаш такова бреме. Има и доверие в екипа си. Щом твърдиш? Твърдя. Тя си пое дълбоко дъх, за да се успокои. Мебелировката в кабинета на Кроу не се отличаваше с разточителност, само бюро, кантонерка и компютър. Но в атмосферата се долавяше някаква уръфа на топлота, като износени, но удобни маратонки. Направиха и впечатление личните штрихи. Усуканата статуетка от черно стъкло върху кантонерката приличаше на скулптура, но по-скоро беше свързана с някакъв спомен. В стъклена витринка на стената имаше извит зъб от тропически звяр, само че невероятно дълъг. А на бюрото бяха подредени снимки на жена. Трябва да е годеницата му. По време на полята, той често я споменаваше и очевидно я обичаше. Щастливка! Освен това, кабинетът явно служеше за център на командването на Сигма. На стените около бюрото бяха монтирани три големи видеомонитора, като прозорци към света. Или по-точно към Вселената. Първият дисплей излъчваше на живо кометата икон, вторият – центъра за космически и ракетни системи, а третият показваше последното изображение, заснето от падащия сателит. Вниманието й привлече тътрене на обувки и тихи гласове, и астрофизичката се обърна към вратата. Кат Брайант водеше някого. «Вижте кого открих», каза тя. Пейнтер се изправи и се ръкува с високия мъж. Крайно време беше сержант Рен. Джейда установи, че също е станала. Това трябваше да е другият член на групата им. Дънкан Рен. Оказа се изненадващо млад, може би само няколко години по-голям от нея. Джей да го измери с преценяващ поглед. Грамаден и як, Рен опъваше тениската си. Изпод ръкавите й се подаваха татуировки. Но нямаше вид на човек, който ежедневно кисне във фитнеса. Нищо подобно. Сигурно щяха да излязат наравно, ако се надбягваха, а нея си я биваше в спринта. Джейда стисна ръката му и забеляза ожулените кокалчета на пръстите му. Джейда Шоу, астрофизичката. Той повдигна вежди. В зелените му очи проблесна изненада и това я подразни. Често се случваше през кратката и кариера. Светът на физиката си оставаше мъжко царство. Сякаш за да я огледа по-добре, Рен отметна от челото си няколко непослушни тъмноруси, кичура, в които светлееха почти бели косми. Страхотно, заяви той без нотка на саркастично снисхождение и опря и умруци на кръста си. Ами да вървим да търсим сателита. Самолетът вече чака, съобщи Кат. Ще ви придружа. Сърцето на Джей да се качи още по-високо в гърлото й. Всичко се развиваше адски бързо. Сякаш усетил растящата й паника, Дънкан и я докосна по лакътя. Тя си спомни съвета на Пейнтър. Има и доверие в екипа си. А в самата себе си. Рен загрижено се наведе към нея, но в очите му изкреше момчешки ентусиазъм. Готова ли си? Ами, налага се. Повече не може. И да се желае. Преди да тръгнат, Кад ги заобиколи и остави върху бюрото на Пейнтер една папка. Последната информация за планираната операция на Грей в Хонг-Конг. Кроу кимна и едва забележимо въздъхна. Вече я прегледах на компютъра. Струва ми се опасно. Явно е готов на всичко за Сейчан. 6. 18 ноември 08.04. Хонконгско хонг време. Дзюлун, Китайска народна република. Грей се готваше да влезе в барлогата на лъва. Или по-точно на лавицата. Намираше се на булевард в дзюлунския квартал Монкок по време на сутрешния час пик. По край него притичваха хора. Ниско привели глави заради ситния дъжд, някои с чедъри, други с конични бамбукови шапки. Където и да се спреше погледът му, виждаше движение. Колите пълзяха по тесните улици между небостъргачите, по балконите плющеше простряно пране, като знамена на хиляди държави. Тълпите наоколо бяха като живи реки. Дори миризмите се променяха с всеки повей на вятъра. Запържена свинска мас, тайландски подправки, смрад от преливащите буклокчийски кофи, полах на парфюм от минала наблизо жена. Кънтяха крясъци, главно умолителни предложения да купи нещо, предизвикани от бялото му лице. Ей, шефе, познай за колко го давам тоя костюм. Искаш ли имитация на Марков часовник? Храната е страхотна, съвсем прясна. Опитай! Дзюлунската какофония притъпяваше сетивата. Нью Йорк също се смяташе за многолюден, но в сравнение с тукашната блъсканица направо си беше призрачен град. Полуостров Дзюлун представляваше едната половина на Хонг-Конг. Другата половина се намираше от отатък пристанището Виктория, остров Хонг-Конг, осеен Симения, лъскави небостъргачи и зелени паркове за величествената планина Виктория. Откраднатата от Грей и Ковалски моторница беше влязла в хонконгски води преди изгрев слънце. В далечината ги примамваше силуетът на остров Хонконг. Съвременен смарагдов град на Ос, обещаващ вълшебства и изпълняване на всяко желание, срещу съответната цена. Естествено. Вместо това обаче Пирс инструктира колегата си да спре на един изоставен кей в по-мрачната градска част на Хонконг, в Дзюлун, Докато чакаха разузнавателна информация от Вашингтон, двамата подремнаха два часа в някакъв невзрачен хотел. После Грей отведе Ковалски в квартала на червените фенери в Монкок, хаос от каралке барове, публични домове, сауни и ресторанти. Насам, след като се консултира с картата си, каза Пирс и навлезе в лабиринта от тесни улички в страни от шумотевицата на булеварда. Крясъците на продавачите стихваха с всеки следващ завой. Поканите бяха заменени от намусени подозрителни погледи, вперени в светлите им лица. Май е онази сграда пред нас, каза Грей. След последния завой стигнаха пред комплекс от три 17-етажни жилищни блока, свързани с мостове и паянтови конструкции. Приличаше на ръждива планина, сглобена от гофрирана ламарина, дъски и буклуци. Дори балконите бяха затворени с решетки, за разлика от околните сгради, но и на тях имаше метални простори или въжета с пране което се вееше на вятъра. Прилича на затвор, отбеляза Ковалски. И в много отношения, навярно беше така. Грейси помисли, че обитателите на блоковете са затворени в тези бетонни килии, колкото от железните решетки, толкова и от економическа необходимост. Освен онези, които според слуховете заемали последните етажи, най-близо до слънцето и свежия вятър. Разузнавателната информация от Сигма предполагаше, че там се помещава триадата до Пирс идваше, за да се срещне с прочутата главатарка на бандата. Доктор Хуан пак беше продал на триадата групата на Грей, подмамвайки ги в капана в Макао. Главатарката криеше лицето си от света и явно не се отнасяше с благоразположение към никой, който се е приближил прекалено до нея. С идването си тук той поемаше огромен риск, ала нямаше друг избор. Сейчан се намираше в лапите на някаква престъпна организация. Пир се съмняваше, че това е Дуанджа. Сред похитителите бяха забелязали европейски лица, най-вероятно от португалски происход, а китайските триади мразеха западняците. Тогава кой е отвлякал? И къде? Той вярваше, че сейчана е жива. Можеха да я застрелят на улицата в Макао, но не го бяха направили. И Грей отчаяно се вкопчваше в тази плаха надежда. Сещаше се само за един източник на информация за нейните похитители. Знаеше, че в миналото триадата Дуанжа е действала главно в Макао и съответно нейната главатарка най-вероятно е наясно с ситуацията и още има връзки в района. Нещо повече, тя също разполагаше с човешката сила и ресурсите, от които щеше да се нуждае Пиърс, за да проведе спасителна операция. Операция по спасяването на нейната родна дъщеря. Но как да я накарам да ни слуша, преди да ни убие, обърна се към Ковалски. Последен шанс да се върнеш. Мога да отида сам. Сигурно даже ще е по-добре. Беше му направил същото предложение в хотела и получи същия отговор майната ти. Здравенякът се насочи към най-близката врата. Грей го последва и двамата влязоха през стоманения портал, който стоеше отворен денем, но през нощта го заключваха. На всяка крачка ги наблюдаваха. Някои с подозрение, други с омраза. Повечето с безразличие. Озоваха се в двора между трите жилищни блока. Мостовете и паянтовите конструкции почти напълно скриваха слабата слънчева светлина за това пък не спираха дъждовните капки, които се стичаха от всички възможни повърхности. На първия етаж имаше импровизирани дюкиани, включително месарница с увиснали на куки оскубани гъски, магазин за алкохол и цигари, дори сладкарница, пълна с прекалено шарени стоки за това безрадостно място. Ей, къде е стълбището? каза Ковалски. До горните етажи очевидно се стигаше само по открити стълбища от външната страна на всяка сграда. Пирс нямаше представа в кой от трите блока се помещава щабът на триадата Дуанджа. Нито дали това изобщо има значение. Затова отидоха при най-близкото. Възнамеряваха да се изкачват, докато се опитат да ги спрат, за предпочитане не някой, който първо стреля, а чак после задава въпроси. Докато се катереха етаж след етаж, Грей имаше възможност да надникне през няколко отворени врати. Апартаментите представляваха странна гледка. От пода до тавана бяха наблъскани клетки от телена мрежа напомнящи кафези за зайци, в които лежаха или спяха мъже. Явно не можеха да си позволят нищо повече, но полагаха усилия да ги превърнат в някакво подобие на истински дом, като ги украсяваха с бамбукови рогоски и ги изолираха с найлонови паравани. Тук там дори светеха телевизори. Навсякъде плуваха гъсти облаци цигарен дим, който обаче почти не сподавяше вълнята на човешки буклуци. По стъпалата между тях пробяга тлъст кафяв плъх. Умна гадинка! Подсмихна се Ковалски. След десетия етаж Грей започна да забелязва стъклените очи на охранителни камери, насочени към стълбището. Почеркът на триадата. Сигурно сме достатъчно високо, заяви той. Явно вече ни наблюдават. На следващия етаж тръгна по открития от едната дълга страна коридор, който гледаше към двора, спря пред камерата. Бавно и внимателно посегна към кръста си. С два пръста измъкна китайския пистолет и го остави в краката си. Ковалски изпълни същия ритуал с автомата. Искам да разговарям с Гуанин, главатарката на Дуанджа, извика Грей към обектива и към всички, които евентуално го слушаха наоколо. И веднага получи отговор. Пред и зад тях рязко се отвориха врати и в коридора изкочиха четирима мъже с бейсболни бухалки и мачете. Е, явно няма да има разговор. Грей приклекна, изрита най-близкия мъж в коляното и когато той политна напред, го удари силно по гръкляна и го прати да се гърчи на пода. После вдигна пистолета си и пак се приведе, за да избегне атакуващото го мъчете. Оказал се плътно до новия си нападател, Пирс го хвана за ръката, завъртя го, сграбчи го през гърлото и опря дулото на оръжието си в ухото му. Зад него Ковалски повали първия от двамата си противници, измъкна от ръката му стоманената бухалка и с яростен замах я стовари върху рамото на втория, чието мъчете издранча на пода. Американецът предупредително вдигна бухалката и мъжът припряно за отстъпва, прихванал ранената си ръка. Грей се обърна към камерата и извика. Искам само да поговорим. И за да демонстрира намеренията си, пусна пленника си и го отблъсна от себе си. След това пак се наведе. Остави пистолета на пода и вдигна високо ръце с дланите напред. Надяваше се, че изненадващото нападение е било изпитание. Зачака. Усещаше струйката пот, която се стичаше по гърба му. Над целия комплекс се беше спуснала тишина, не се чуваха дори телевизорите и кънтящата от апартаментите музика. Никой от вас ли не знае английски по дяволите? Внезапно изрева зад него Ковалски. В дъното на коридора се отвори врата. Аз знам! От сенките се появи фигура на висок, мъж с бяла коса, завързана на опашка. Макар да беше и сетина годишен, всяка негова крачка излъчваше грациозно могъщество. В едната си ръка държеше дълга извита сабя, древна китайска дао, Другата му длан лежеше върху ръкохватката на прибрание в кобура музик зауер. Какво искате да кажете на нашата многоуважаема главатарка? Попита мъжът. Грей разбираше, че ако даде грешен отговор, ще ги убият. Предайте, ей, че имам информация за дъщерята на Майфънли. Ако се съдеше по базизразното лице на мъжа, това име не му говореше нищо. Той просто се обърна и спокойно потъна в сенките отново ги оставиха да чакат. Един от охранителите излая нещо на китайски и ги принуди да отстъпят няколко крачки, тъй че друг да може да вземе оръжията им. Става все по-хубаво, подхвърли Ковалски. Нервите им бяха обтегнати като струни. Накрая мъжът с сабята се върна. Тя милостиво се съгласи да ви приеме. Раманете на пир се подпуснаха. Но ако вашата информация не й е хареса, лицето й ще е последното нещо, което ще видите, предупреди ги белокосият. Грей не се съмняваше в това. 08. 44 ч. Сейчан дойде на себе си в пълен мрак. Остана неподвижна, инстинкт за самосъхранение, датиращ от дивите години по улиците на Банкок и Пномпен Пен и изчака мъглата в главата й да се разсее. Памета и постепенно се просмука през черната стена. Бяха я отвлекли, упоили и завързали очите й. Китките и глезените й също трябва да бяха завързани, впитите в плата и въжета й причиняваха болка. Не бяха свалили превръзката от очите й, но отстрани се процеждаше достатъчно светлина, за да разбере, че е ден. Само, че дали е същия ден, в който ме отвлякоха? Представи си сблъсъка от хвърчалите Грей и Ковалски. Дали бяха живи? Искаше и се да вярва в това. Отчаянието разяждаше издръжливостта, а тя щеше да има нужда от цялата си твърдост, за да оцелее. Напрегна при тъпените си сетива, за да се ориентира. Лежеше върху нещо твърдо, метално, миришеше на машинно масло. Вибрациите и периодичните разтърсвания показваха, че е в превозно средство. Може би ван или камион. Но къде я водеха? Защо просто не ме убият? Естествено, знаеше отговора на този въпрос. Някой беше научил за обявената за главата и награда и искаше да я продаде. Вече можеш да престанеш да се преструваш на заспала. Разнесе се съвсем отблизо мъжки глас. Сейчан вътрешно потрепери. Сетивата й бяха изострени от жестоките улици и задни дворчета на нейната младост, и все пак не беше усетила чуждото присъствие. Това я е обесърчи, не само неговото мълчание, но и пълното му отсъствие. Все едно не съществуваше. Първо се отпусни, продължи мъжът на книжовен китайски с лек европейски акцент. Най-вероятно португалски, като се имаше предвид, че бяха в Макал. Не възнамеряваме да те убием или да ти причиним зло, поне лично аз. Това е просто сделка. Значи беше познала, че някой иска да я продаде. Малка отеха. Второ, що се отнася до твоите приятели? Този път тя наистина потръпна, като си представи лицето на Грей и грубоватия Ковалски. Дали бяха живи? Мъжът се позасмя, сякаш прочел мислите й. Живи са. Опасявам се обаче само за момента. Отне ни известно време да ги открием. И се оказаха на абсолютно неочаквано място при нашите конкуренти. Чудех се защо и чак после осъзнах, че няма значение. Има една стара китайска поговорка. И Ян Хуанг Дюа. Струва ми се, че е много подходяща в случая. Сейчаня преведе на ум. Една стрела, два лешояда. Смисълът на думите е вледени. Този китайски израз си имаше английски аналог. Да убиеш две птици с един камък. 08. 58 ча. Вратата на асансьора се отвори и от ада се озоваха направо в рая. Грей последва мъжа със са сабята на последния етаж на блока, който рязко контрастираше с задушаващата теснота и мръсотия на долните етажи. Цялото пространство беше отворено, мебелите бяха бели, с прости, чисти линии, подът от полиран бамбук. Тук там имаше саксии с пъстри орхидеи, аквариум с форма на надигаща се вълна, в който плуваха безброй снежно-бели рибки, служеше като преградна стена на кухня с безупречно чисти европейски уреди. Най-голямата разлика с адския пейзаж долу обаче беше обилната светлина, която дори дъждовното време не можеше да помрачи. Огромните прозорци гледаха към полуострова, чак до лъскавите небостъргачи на Хонг Конг. В средата се издигаше отворен към небето стъклен атриум с фонтан. Буйна зеленина заобикаляше езерце с лилии. Поводната повърхност леко се поклащаше в с форма на лотос. Надвесената над него слаба фигура в роба, пристегната на кръста с колан, държеше дълга ароматична свещица, с която запали нова свещ в фенера. Грейси представи празника в Макао хилядите светлинки, всяка в памет на починал близък. Защо се катерихме 14 етажа, след като имало асансьор, ебати, сърдито каза Ковалски. Асансьорът най-вероятно се използваше само от рядата, но Пирс не си направи труда да му го обясни. Цялото му внимание беше насочено към фигурата зад стъклената стена. Мъжът със са сабята ги спря на няколко метра от вратата на атриума. Не сядайте. Жената, защото по малките й боси крака и заобления й ханш личеше, че е жена. Остана надвесена над фенера, сплела пръсти около горящата ароматична свещица. Накрая дълбоко се поклони пред езерцето, изправи се и се обърна. Беше вдигнала качулката на халата си, за да се предпази от дъжда, и лицето й не се виждаше. Отида до вратата на атриума и бавно я отвори. После грациозно влезе в помещението. Гуанин Напевно произнесе мъжът със сабята и сведе глава. Е ударение HGI, Джуан. От ръкава се подаде светла ръка и го докосна по ръката странно интимен жест. Благодаря, Кит. Бележка на преводача, главатарката на Дуанжа, се обърна към Гре. Говорите за Майфънли, тихо и спокойно каза тя, но в гласа и се долавяше стомане на заплашителност. Дошли сте да говорите за жена, която отдавна е мъртва. Не и в спомените на дъщеря й. Гуанин не реагира, което показваше невероятното и самообладание. Пак говорите за мъртви хора, още по-тихо отвърна тя след дълго мълчание. Не беше мъртва до преди броени часове, когато пристигна в Макао да търси майка си. Жената само леко сведе брадичка, навярно осъзнала, че за малко не е убила родната си дъщеря. И сега сигурно се чудеше дали Грей не я лъже. Значи в казино Олижбоа сте били вие, пирски на към Ковалски. Ние тримата. Доктор Хуан пак беше познал висулката ви с форма на дракон и каза, че сте се срещали. Затова отидохме в Макао да открием истината. Презрително и сумтяване. Но какво е истина? В гласа й отекваше съмнение и недоверие. Ако позволите, Грей посочи джоба на якито си. Бандитите долу го бяха обискирали, но не му взеха gsm -а. Бавно предупреди Джоан. Пирс извади телефона си, намери снимките и отвори папка с заглавие «Сейчан» запрехвърля фотосите, докато стигна до един, на който ясно се виждаше лицето й. Въпреки проболия го страх за живота и протегнатата му ръка дори не трепваше. Гуанин пристъпи към него. Лицето й продължаваше да е скрито под качулката и Грей не виждаше изражението й. Но в неувереността на тази единствена крачка, той долови едва сдържаната й надежда. Майката може да познае дъщеря си дори след 20 години. Пирс и подаде телефона. Има още снимки. Разгледайте ги. Тя посегна, а да пръстите й се поколебаха, сякаш нещо в нея се боеше от истината. Ако дъщеря й беше жива, какво говореше това за майката, която я е предала? Накрая Гуанин все пак взе сема и се обърна с гръб към него. Последва дълго мълчание. След това жената се разтрепери и се свлече на колене на бамбуковия пот. Джоан се приближи до нея толкова бързо, че Грей изобщо не забеляза придвижването му, както стоеше до него. Така се озова на едно коляно до своята господарка, насочил сабята си към тях, предупреждавайки ги да не мърдат от местата си. Тя е промълви Гуанин. Но как? Пирс не можеше да си представи чувствата, които се сблъскваха в душата й – огризение, срам, надежда, радост, страх, гняв. Последните две победиха. Тя бързо се овладя, изправи се и се обърна към тях. Джоания последва, заемайки защитна позиция но искрената загриженост в очите му показваше, че необходимостта да я пази надхвърля професионалните му задължения. Гуанин отметна качулката си и отдолу се разля водопад от дълга черна коса с един единствен сив кичур, спускащ се по край лицето й от същата страна, от която имаше тъмнолила в дъговиден да белек, минаващ от бузата до лявата й вежда, без да засяга окото й, изглеждаше прекалено умишлено извит, за да е рана, получена в схватка с ножове. Някой го беше оставил нарочно и мъчително, спомен от някогашно изтезание. Но сякаш за да превърне белега в почетен знак и може би да почерпи сила от старата болка. Жената бе татуирала лицето си и сега той представляваше опашка на дракон, нарисуван на бузата и челото й. Също като сребърния дракон на шията й. Къде е сега тя? Попита главатарката. Гласът й звучеше уверено, отново излъчваше стоманена твърдост. Къде е дъщеря ми? Грей преглътна страхопочитанието, което беше изпитал при вида на лицето й и накратко й обясни за нападението, неговите последици и похищението на улицата. Разкажи ми за мъжа, когато си видял да стои до колата. Нареди Гланин. Той описа високия властен непознат с късо подстригана брада. Приличаше на португалец, може би с китайска кръв, жената кимна. Добре го познавам. Джуланг Дългадо, босът на Макао. По лицето и плъзна сянка на загриженост. Щом тази сурова жена се тревожеше, това не вещаеше нищо добро. 09. 18 часа. Колата спря списък на спирачки. Сейчан чу непознатия тихо да разговаря с шофьора на португалски. Не знаеше нито дума на този език. Отвориха се врати, после се затръшнаха. Нечия ръка я пипна по лицето. Тя рязко се дръпна, но пръстите само смъкнаха превръзката от очите й. Внезапната светлина я накара да запримигва. Спокойно, каза похитителят ти. Остава ни още много път. Носеше ушит по поръчка копринен костюм и яки. Имаше дълга кестенява коса и идеално оформена съвсем къса брада. Тъмно кафявите му очи бяха леко дръпнати, което издаваше смесения му происход. Сейчан се огледа и установи, че лежи в каросерия на ван, задната врата се отвори и ярката светлина отново я принуди да стисне клепачи. Навън стоеше друг мъж, по-млад, с гладко обръснато жестоко лице, късо подстригана черна коса и грамадни плещи, които опъваха сакото му. Имаше пронизващи ледено сини очи. Готови ли сме за полета, Томас? Попита мъжът с купринения костюм. «Тимване!» Сим сеньор Дългадо. Самолетът чака. Делгадо се обърна към Сейчан. Аз ще те придружавам, за да съм сигурен, че ще получа цялата награда, но и защото смятам, че е добре точно сега да не съм в Макао. Заради онова, което ще се случи в Хонконг. известно време ще се лее кръв. Къде ме водите? Без да обърне внимание на въпроса, дълга дохвана завързаните и глезени и я е изтегли на утринната светлина. В ръцете му се появи кинжал и той преряза на елоновото въже. Китките й останаха завързани зад гърба. Груба я изправиха на крака и Сейчан видят, че се намират на уединена самолетна писта. На 30 на метра чакаше лъскав самолет с спусната стълба, готов да приеме пасажирите си. На отворената врата се появи мъж. Счупеният му нос беше шиниран доктор Хуан Пак, а нашият благодетел. Дългадо тръгна към самолета и погледна Ролекса на китката си. Хайде, след няколко минути трябва да сме далече от Хонг Конг. 09.22 часа. Само това ли знаеш? Майчината любов осезаемо се долавяше в гласа на Гуанин. През последните няколко минути тя съсредоточено разпитваше Грей за миналото на Сейчан и се опитваше да проумее как е възможно дъщеря й да е останала жива бяха се настанили на един от диваните. Джоан стоеше на пост до господарката си. Ковалски разглеждаше аквариума и почукваше по стъклото, долепил нос до него. На пирс му се искаше да е в състояние да запълни още празноти, но дори той не знаеше цялата история на Сейчан, а само от къслични фрагменти. Върволицата от сиропиталища, жестокия живот на улицата, привличането в престъпната организация. Докато и разказваше, Гуанин очевидно разбираше всичко. В известен смисъл майка и дъщеря бяха извървели успоредни пътища. Бяха изплували, оцелели и преуспели. Накрая обаче, Грей не можа да нарисува достатъчно пълна картина, за да задоволи майка, пропуснала толкова много от живота на дъщеря си. Съмняваше се, че тази празнота може да се запълни с каквито и да е думи. Ще я намеря, заклесе Гуанин. Главатарката вече беше заповядала на своите хора да открият къде може да е отвел дъщеря и Джуланг Дългадо. Всеки момент очакваха информация. Веднъж я предадох, промълви Гуанин и избърса с показалец сълзата от края на драконовия си белек. Виетнамските инквизитори бяха жестоки. Тогава дори не подозирах колко жестоки. Казаха ми, че дъщеря ми е мъртва, за да ви отчаят и пречупят. Това само ме разгневи и спълни ме с решимост да избягам и да отмъстя, Както и направих в последствие. В измъчените й очи проблеснаха пламъчета. Все още не се предавах, издирвах я, но по това време беше трудно, защото след бягството си не смеех да се върна във Виетнам. Накрая трябваше да се откаже. Било е прекалено мъчително да продължавате да я търсите. Надеждата понякога и проклятие. Въздъх на Гланин. Беше по-лесно да я погреба в сърцето си. Малчанието се проточи, подчертавано от бълбукащия фатриума фонтан. А ти, тихо попита жената поел си огромен риск да я доведеш тук и после да дойдеш при мен. Грей нямаше нужда да потвърждава думите й. Тя вдигна лице и го погледна в очите. Обичаш ли я? Той я погледна в очите. Знаеше, че не може да я излъже. И тогава в комплекса отекна първата експлозия. Взривът разтърси целия блок. Водата в аквариума се разплиска. Дългите стебла на орхидеите се залюляха. Какво става по дяволите? Изрева Ковалски. Глани скочи на крака. Вечната и сянка Джоан вече говореше по телефона и тичаше към прозорците. Отдолу се вдигаше дим. Избухна нова експлозия, този път по-далече. Главатарката на Дуанджа отиде при своя помощник. Грей и Ковалски я последваха. Тя им преведе информацията на Джоан. Пред всички входове са спрели бетоновози. Дошли едновременно от всички посоки. Пирси представи огромните машини, провиращи се през тесните каньони, които водеха към тази планина за да се съберат тук за координирана атака. Само, че всъщност не бяха бетоновози. От друга посока изтъпна още един взрив, а самоходни бомби. Някой искаше да изравни целият комплекс със земята. Грей се досещаше кой? Джуланг Делгадо. Сигурно беше научил, че двамата с Ковалски са дошли тук. Преминаването на светлите им лица през азиатските тълпи нямаше как да остане незабелязано. Трябва да се махнем от тук, заяви Пиърс. Бързо, Джуан се съгласи с него и се обърна към господарката си. Трябва да ви отведем на безопасно място. Гуанин беше възвърнала самообладанието си. На разгневеното й лице драконът изпъкваше още повече. Мобилизирай триадата, нареди тя. Евакуирай колкото може повече хора от блока. Грейси представи човешката гмеш на долните етажи. Използвай подземните тунели, прибави главатарката. Естествено, триадата трябваше да разполага стайни входове и изходи от тази твърдина. Вие трябва да тръгнете първа, настоя Джоан. След като предадеше заповедта, явно капитанът беше готов да потъне с кораба си, който наистина потъваше. Отделни части от комплекса се срутваха с грохот. Черният дим вече покриваше всички прозорци, сякаш тласкан нагоре от приглушените крясъци на долните етажи. Джоан пак хвана телефона. Трябваше да вика, за да го чуят. След минута из блока отекна аудиоредба, по която съобщиха на всички нареждането на главатарката. Едва тогава Гуанин отстъпи. Джоан благоразумно реши да не използват асансьора и я поведе по същото стълбище, по което се бяха качили Грей и Ковалски. Бързо трябва да стигнем до тунелите. Затичаха надолу. На двора цареше истински ад. Горяха пожари. Няколко етажа бяха срутени. Един от мостовете между блоковете внезапно рухна, отнасяйки на колци на нещастници в огнената бездна. Съседният блок започна да се накланя настрани и постепенно да се откъсва от другите две сгради. Грей ускори ход. Гуанин и Джоан не изоставаха, следвани от Ковалски. Мощен взрив разтърси стъпалата под краката им и ги събори на колене. Цялото стълбище бавно започна да се отделя от стената. Насам изкрещя пирс, прескочи образувалата се пролука и влетява в външния коридор, който гледаше към двора. Другите последваха примера му. Гланин се препъна, изплъзна се от ръцете на Джоан и се улюля на ръба, но Ковалски я подхвана и я пренесе със себе си. Благодаря, каза тя, когато здравенякът я остави от отсрещната страна. Няма да стигнем до тунелите, и сумтя Грей. Никой не възрази. Явно всички споделяха мрачната му преценка. Долу бушуваха свирепи пожари, подклаждани от отсипащите се останки. Вдигаше се гъст дим. На къде тогава? Попита Ковалски. Имаме още десетина етажа. Аз съм си забравил крилата. Оценил предложението му, Пирс го потупа по рамото. Значи ще се наложи да импровизираме. Обърна се към китаеца със сабята. Заведи ни в най-близкия ъглов апартамент. Свикнал безпрекословно да изпълнява нареждания. Джоан моментално се подчини и се втурна в лабиринта на блока. След няколко завоя стигнаха до една врата и той я посочи. Беше заключена. Грей се отдръпна на една крачка и изрита бравата с пета. Старата дървена каса не оказа съпротива и вратата се отвори. Вътре, извика Пирс, трябват ми чершафи, дрехи, пране, всякакви парцали, от които да направим въже. Остави тази задача на Ковалски и Гуанин, изследван от Джоан, припряно излезе през плъзгащата се врата. Също като всички други балкони, които бяха видели от улицата, терасата беше превърната в метална клетка, затворена изцяло с мрежа. Помогни ми, каза Грей, и се заеда освободи част от парапета. Докато работеха, блокът тътнеше и се тресеше, разяждана от пожара долу, сградата бавно се рушеше. Накрая Пирс успя да откъсне парче от мрежата, хвърли я е на обвития в дим двор и викна на двамата в апартамента. «Какво става с въжето? Няма да стигне до земята!» извика в отговор Ковалски. Планът не беше такъв. Грей влезе вътре, за да провери докъде са стигнали и установи, че са успели да завържат 20 на метра. Блокът силно се разтърси и това му помогна да вземе окончателно решение. Това стига. Хвана единия край на импровизираното въже, върна се на терасата и го завърза за парапета. После прехвърли останалата част навън. Какво правиш? попита Ковалски. Пиърс посочи отворените балкони на сградата от татък, тясната улица. Ти си луд за връзване. Никой не възрази. Грей погледна надолу и отново се зачуди колко бетоновоза са успели да минат през невероятно тесните улички, за да стигнат до блока. В момента обаче изпитваше признателност към хонконгските архитекти, които бяха допуснали гъстото застрояване над Зюлун. Въседна парапета, хвана самоделното въже, затъй дъх и започна да се спуска на ръце. На няколко пъти за малко да се изпусне и сърцето му се разтоптя силно, но продължаваше да преценява разстоянието до съседната сграда и свободната дължина от въжето, която щеше да му трябва. Накрая реши, че се е спуснал достатъчно, отласна се от поредния балкон и се залюля. Гъстият дим лютеше в очите му. Дагата, която описваше тялото му, постепенно се оголемяваше и той се приближаваше към другия блок. Още малко. Димът продължаваше да го задушава, започваше да става толкова плътен, че грея едва дишеше. Но не смееше да спре. Накрая носовете на обувките му докоснаха от срещния балкон. Имаше нужда от повече опора, но успехът подхрани решимостта му. Грей отново се залюля и после се отласна от мократа от дъжда решетка. «Хайде, Пирс!» Извика Ковалски от терасата. «Под теб!» Грей погледна надолу. Краят на въжето беше минал през горящ участък и нагоре към него вече пълзяха пламъци. «О, не!» Опита се да вложи цялата си сила в отласкването, за да спечели още няколко метра. Знаеше, че това е последният му шанс. И после полетя. Инерцията го понесе покрай стената на горящия блок и оттам над улицата. Грей се прави в кръста, свик крака към брадичката си и се вторачи през тях. Като разчете времето колкото можеше по-точно, ги вдигна, за да минат над отсрещния парапет, след това сгъна колене и увисна на парапета. Заляга облегчение. И тък му в този момент на невнимание изгуби опората си. Пръстците му се хлъзнаха по парапета и той остана да виси само на пети. Разбираше, че това няма да продължи много. Горящият край на въжето все повече се приближаваше към него. И тогава нечи ръце неочаквано го хванаха за глезените. Обитателите на апартамента, съпруг и съпруга, му се бяха притекли на помощ и го издърпаха на балкона. Той скочи на крака, побърза да угаси с подметките си пламъците на въжето, после завърза края му за парапета. Двамата през цялото време му говореха нещо на китайски. Явно го укоряваха за рискованата постъпка, като че ли е извършил за забавление. Щом завърза въжения мост, колкото можеше по-здраво, Грей извика на другите, един по един, с ръце и крака. Хайде! Първа тръгна Гуанин и бързо като гимнастичка се придвижи по импровизирания мост, почти без да го клати. Когато се изправи на терасата, се поклони признателно на семейството. Втори беше Джоан, преметнал сабята през гърдите си. Ковалски мина последен, като се окоръжаваше спорой от светисти псувни. Това явно не се хареса на боговете, защото тъкмо наближаваше средата на моста, когато от срещният край на въжето ненадейно се разръфа и се откъсна и здравенякът полетя към улицата като гюле. Пирси си от ужас и се наведе през парапета. Нищо не можеше да направи. За щастие Ковалски не изпусна въжето. Влетя с главата напред в един балкон, три етажа по-надолу и се вряза сред събралата се там група зяпачи. Разнесоха се панически викове. Добре ли си? Изрева Грей, като се надвеси над парапета. Другия път ти си последен. Извика му в отговор Ковалски. Пирс се обърна и видя, че Джоан внимателно увива лицето на господарката си с Ален Копринен Шал, за да го скрие от света. Дължа ти живота си, каза на американеца тя. Но много други загубиха своя. Жената кимна и двамата мрачно огледаха последиците от атаката. Ръждивата планина от среща бавно се предаваше на пожарите и се срутваше. За тях Джоан разговаряше по телефона. Най-вероятно анализираше щетите. След малко той се върна при своята господарка, и двамата зашушукаха помежду си, навели глави един към друг. Накрая мъжът се отдръпна и Гуанин погледна Грей. Джоан е получил информация от Макао, съобщи му тя. Пир се подготви за най-лошото. Дъщеря ми още е жива. Слава Богу! Но Джуланки е извел от Китай. Къде? Шалът не успя да заглуши ужаса в гласа й. В Северна Корея. Грейси представи тази затворена страна, изолирана ничия земя на зловеща безнадежност и диктаторско безумие, абсолютен контрол и строго охранявани граници. Ще ни е нужна цяла армия, за да я измъкнем, промълви той сред дима и пламъците. Гуанин явно го чу, но не му обърна внимание. Ти така и не отговори на предишния ми въпрос. Пиер си я е погледна и видя срещу себе си само една ужасена майка. Обичаш ли дъщеря ми? Не можеше да я излъже, но задушаващият страх стягаше гърлото му. Алагуан прочете отговора в очите му и каза. Тогава ще ти дам армия. Втора част. Светци и грешници. 7. 18 ноември 13. 34. Ча местно време. Актал, Казахстан. Прилича на океана. Думите на племенницата му накараха монсеньор Вигор Варона да вдигне глава от генетичните резултати. Продължаваше да прелиства страниците, защото усещаше, че пропуска нещо важно. Бяха му ги пратили по факса от университетската лаборатория точно преди ранния полет за най-западния пристанищен град в Казахстан. Пое си дълбоко дъх и се върна в настоящето. И без това се нуждаеше от почивка. Ако си проясня главата, може да се сетя какво толкова ме гложди. С Рейчел седяха в ресторантче, което гледаше към Каспийско море. Зимните вълни се разбиваха в недалечните бели скали, чието име носеше градчето Актал. След по-малко от час трябваше да се срещнат там с групата от Сигма. Бяха наели хеликоптер, който щеше да ги откара на мястото, посочено в скритото в черепа съобщение от отец Йосип. Бяла планина, казах, бележка на преводача, едно време Каспийско море наистина е било океан, отвърна Вигор. По-точно, преди 5 милиона години. Затова водата още е солена, макар че солеността е три пъти по-ниска от тази на днешните океани. След това древният океан от всякъде се е оказал затворен от суша и е започнал да пресъхва, за да се превърне в Каспийско, Черно и Аралско море, за където сме се запътили. Не, че в Аралско море е останала много вода. Усмихнато отбеляза Рейчел. Беше заменила карабинерската си униформа с червено поло, дънки и туристически обувки. А причините за това обаче не са геологически. Аралско море е било четвъртото по големина езеро в света, горе-долу колкото Ирландия. Само, че през 60-те години Съветският съюз отклони за напояване двете най-големи реки, които се вливаха в него. И морето пресъхна, изгуби 90% от водите си. Сега е просто солена токсична пустиня, осеяна с ръждясващи корпуси на стари рибарски кораби. Не рекламираш много добре очакващата ни екскурзия. Но отец Йосип явно смята, че мястото е важно. Иначе защо ще ни повика там? Освен ако не е луд, нали? Изчезнал е преди почти 10 години. Възможно е, но директор Крол има достатъчно доверие в това начинание, за да ни осигури подкрепа. Тя се отпусна назад и с скръсти ръце. След атентата в университета категорично се беше обявила срещу пътуването, дори го заплаши, че ще го заключи, за да го задържи в Рим. Вигор знаеше, че единствената причина сега да седят край Каспийско море е частичната подкрепа на Сигма. Пейнтер Кроу обаче не обясни, защо се съгласява да им помогне, нито на монсеньор Верона, нито на Рейчел, което смущаваше и двамата. Директорът само подчерта, че след това може да се нуждае от тяхното съдействие като легенда за операция в район с ограничен достъп в Монголия. Монголия. Това го интригуваше. Вниманието му отново се насочи към генетичните резултати от анализа на двете реликви, черепа и книгата, но племенницата му се пресегна и отмести разпечатката на страни. Стига Войчо, Преглеждаш ги вече няколко часа и само още повече се ядосваш. Искам да се съсредоточиш върху онова, което ни предстои. Добре, обаче ми позволи да поразсъждавам на глас. Усещам, че ми обягва нещо, което има отношение към всичко това. Тя примирено свира мене. Според първите лабораторни анализи установената в реликвите ДНК отговаря на източноазиатски етнически происход. Това вече го каза. Кожата и черепът принадлежат на един и същи човек от далечния изток. Да, но след като са направили автозомен анализ, в лабораторията са сравнили нашите проби с различни известни етноси и на тази основа са съставили списък с най-въроятния происход на индивида. Той започна да изброява на пръсти. Хански китайци, буряти, даори, казахи. Казахи жителите на Казахстан ли са? Прекъсна го речел. Да, обаче на първо място в списъка са монголците. Тя се поисправи на стола си. Монголия. Където искат да ги придружим хората на Пейнтър. Тък му това толкова ме тормози. Знам, че има някаква връзка, която ми обягва. Тогава да започнем от тук, отвърна племенницата му. Директор Кроу каза ли точно къде в Монголия отиват неговите хора? Някъде в планината на северо от тяхната столица. В планината Хентии, която е забранена зона. Вигор Кимна. Защо е забранена? Защото е природен и исторически резерват. Защо е исторически? Той понечи да отговори и се вцепени, понеже се сети за една плашеща възможност. За миг това откритие го заслепи за всичко наоколо, до такава степен ангажира мозъка му. Войчо, зрението му се върна. Сега разбираше грешката си. Виждал съм дърветата, а гората ми е обягвала. Монсиньор Верона извади мобилния телефон от джоба си, набра номера на университетската лаборатория и помоли да го свържат с доктор Конти. Когато генетикът се обади, Вигор му обясни какво иска да направят. Наложи се да го убеждава, но накрая Конти се съгласи. Проверете лай хромозомните маркери. Завърши Варона. И ми позванете на този телефон при първа възможност. Какво има? Попита го Рейчел, когато Войчо и затвори. Планината Хенти е свещена за монголците, защото вярват, че на тези върхове е скрита гробницата на техния най-велик герой. Рейчел имаше достатъчно познания по история, за да се сети кой е героят. Чингис Ханли? Вигор Кимна. Монголският вожд който построил империя с меча и волята си. Империя, простираща се от Тихия океан до морето, което виждаш от среща. Племенницата му погледна през прозореца, после отново войчо си. Нали не мислиш, че черепът е? Точно това помолих да потвърди доктор Конти. И как ще го направи? Преди няколко години едно изключително авторитетно генетично проучване показа, че един от всеки 200 мъже на света носи една и съща лай-хромозома, Притежаваща специфични маркери, водещи корените си от Монголия. Този процент нараства до една десета в районите, които някога са били включени в Монголската империя. Според изследването тази супер, лай хромозома, идвала от един индивид, живял преди около хиляда години в Монголия. Чингисханли, монсиньор Верона отново кимна. Кой друг? Той и неговите най-близки роднини имали много жени, както и потомци от изнасилени жертви. Те са завладели половината познат свят и са разпространили гения си отпечатък. Отпечатък, който ние можем да установим. Тези Y-хромозомни маркери са добре известни на генетиците и лесно могат да се сравнят с нашите проби. Това ли прави в момента доктор Конти? Каза, че ще получи резултатите бързо, защото секвенирането на ДНК вече било завършено. Но ако се окажеш прав и маркерите съвпадат, какво ще ни даде това? Както отбеляза самия ти, Такава лай хромозома носят много мъже. Да, обаче Чингис Хан е умрял през 1227 година. 13 век. Намръщи се Рейчел. Като датировката на черепа. Колко мъже по онова време са носили точно тази хромозома? Вуйчуи повдигна въпросително вежди. Тя не изглеждаше убедена. След смъртта на Чингис, Хан, неговите наследници, избили всички участници в погребалната процесия. Продължи обясненията си Вуйчуи. Както и строителите на гробницата му и войните, които надзиравали строежа. И с това кърваво клане явно успели да запазят тайната. Въпреки вековните търсения мястото на гроба му и до ден днешен не е известно. Според легендата, там са скрити всички богатства от завоюваните от него земи. И за да го откриеш, си струва да убиеш някого. Обобщи речел. Очевидно имаше предвид опита за покушение в Рим. Става дума за съкровище, в сравнение с което бледнее цялото злато на Тутанкамон. Всичко най-ценно от целия свят се стичало в Монголия и повече никой не го виждал. Баснословна военна плячка от Китай, Индия, Персия, Русия. Твърди се дори, че в царската гробница били короните на 70 и 8-те владетели, които той покорил. Да не споменавам за безценните религиозни реликви, ограбени от безброй черкви, главно руски. И до сега не са ги открили, така ли? За нас е по-важно това, че не е открито тялото му. Преди Рейчел да успее да отговори, телефонът на Вигор започна да звъни. Той припряно го вдигна и видя, че се обажда доктор Конти. Изпълних молбата ви, монсиньор Верона. Сравнихме 25-те генетични маркера от хаплотипа на Чингис, Хан, с вашите проби. Колко съвпадат? Всички. Вигор пребледня и се вторачи в изправения си до масата куфар, осъзнал какво има вътре. Сега разбираше защо някой е готов на убийство, за да се здобие с реликви, които може би водеха към най-голямото съкровище в света. В куфара си духовникът носеше черепа и кожата, които навярно принадлежаха на най-великия пълководец в историята човек, почитан от народа си като полубог. Чингисхан. 14.10 часа. Май си прав, каза Дънкан. Нашите италиански приятели си имат опашка. Двамата с Монкокали стояха до павилион за скара край плажа. Морето отразяваше студената слънчева светлина. Денят беше мразовит, но скарата с дървени въглища, на която цвъртяха шишове с месо, сланина и зеленчуци, излъчваше достатъчно топлина и Дънкан трябваше да разкопчае лекото сияки. Но около се носеше аромат на персийски подправки и масла и лютеше в очите му при всеки повей от към морето. След като кацнаха на международното летище Фактал, те оставиха доктор Джейда Шоу при наетия хеликоптер на недалечната част на писта. И се насочиха към центъра на пристанищното градче, за да вземат последните членове на групата. Дънкан знаеше за покушението срещу тях и Монг предложи да подходят предпазливо, за да се уверят, че италианците не са били проследени. Ако имат опашка, дай да я отрежем още сега, беше заявил Кокалис. Предложението му се оказа дълновидно. Дънкан признаваше, че може да научи едно друго от своя по-опитен колега от Сигма. Как ще го разиграем? попита той. По време на 20-минутното наблюдение на ресторанта бяха забелязали двама души, които проявяваха неоправдан интерес към мъжа и жената, седящи на маса до прозореца. Заведението се намираше на пешеходната крайбрежна алея, тясна асфалтова ивица, за чието пространство се конкурираха джогари и велосипедисти. Въпреки че беше ноември, след края на туристическия сезон, Центърът на града продължаваше да гъмжи от хора и лесно можеха да забележат всеки, който се мотае подозрително наоколо. Един тъмнокос мъж, явно азиатец, сгушен в дългата си до коленете шуба с ръце, натикани дълбоко в джобовете, седеше на пейка от отсрещната страна на сградата с гръб към красивата гледка и почти не откъсваше очи от ресторанта. Не можеше да се каже, че е особено ловък. Втората подозрителна личност, мършева грозновата жена с високи скули и жестоки очи, имаше същата коса и черти на лицето като партньора си. Носеше черна вълнена шапка и по къс вариант на неговата кафява шуба и стоеше облегната на улична лампа от отсамната страна на ресторанта. Аз ще мина по плажа и ще се приближа в гръб към мъжа. Изложи плана си Монг. Жената остава за теб. Изчакай да заема позиция и по мой знак ще ги хванем едновременно. Ясно. И ги отведи при нашия джип, като криеш оръжието си под якето. Ще ги завържем и ще ги разпитаме по пътя за летището. Искам да знам кои са и защо са се опитали да взривят моите приятели по дяволите. Според теб защо само ги наблюдават, а не ги нападат? Монг поклати глава. Мястото е прекалено оживено, за да действат посред бял ден. Или пък им е наредено да ги следят и да установят защо са дошли в Казахстан. Каквито и да са намеренията им, няма да ги изпълнят. Кокалис се отдалечи, спусна се на пясъка и нехайно тръгна по плажа, без да поглежда към седящия мъж. Когато партньорът му преполови разстоянието до него, Дънкан се насочи към жената, като се опитваше да разчете приближаването си така, че двамата да стигнат до съответните си обекти едновременно. Всичко вървеше по план, докато звънец на колело не привлече вниманието му към асфалтовата алея. Той се обърна и видя, че един велосипедист му дава знак да се отдръпне от пътя само на няколко крачки от него жената също се раздвижи. Когато велосипедистът я подмина, тя го последва и тръгна към партньора си. Монг, който не забеляза това, избра точно този момент, за да се насочи към пейката. Раменете на жената се напрегнаха и тя се закова на място, очевидно усетила нещо наредно. После се завъртя крагом и погледът и моментално срещна очите на Дънкан. Може би лицето му по някакъв начин го беше издало или се дължеше на факта, че е американец като другия, който се приближаваше към нейния приятел. Но азиатката реагира светкавично и хукна към ресторанта. По дяволите, Дънкан се втурна след нея, протегна ръка и посегна към шубата й, ала изкуствената материя се изплъзна от пръстите му. В този миг на пътя изкочи Джогър и я блъсна настрани, като сърна, ударена от автомобил. Краткото забавяне позволи на Рен да я хване и той я дръпна към себе си и прехвърли ръка през гърдите й с периферното си зрение видя, че мъжът на пейката понечва да се изправи, но Монг го приковава обратно на мястото му. Е, не се получи много дискретно. Потокът от пешеходци забави ход и започна да ги заобикаля. Дънкан премести ръката си, за да я обгърне по-здраво, ала там, където трябваше да усети мекотата на гърдите й, имаше само твърда повърхност. Нещо повече, върховете на пръстите му завибрираха, Редкоземните магнити бяха регистрирали под шубата силно електрическо поле. Веднага разбра защо жената стремглаво се е затичала към ресторанта. Вдигна я е във въздуха и като я хвана през кръста, запрати дребното и тяло към пясъка. Бомба, изрева Рен към всички наоколо и особено към партньора си. Едни пешеходци се пръснаха, други замръзнаха. Рен спринтира към ресторанта. Монг прескочи пейката, заби лакът в лицето на мъжа и го повали по гръб после отпраши след Дънкан. Рен извади пистолета си и изстреля два куршума по витрината на заведението, като се целеше в страни от клиентите, после се хвърли срамо напред и лесно разби стъклото. Около него се посипа звънтящ дъжд от стъклени къщета. Той се приземи вътре и с още един скок стигна до двамата италианци и ги повлече със себе си на пода. Успя да се обърне на време, за да види, че Кокалис се мята с главата напред през същия отвор. И в следващия миг отекна оглушителен взрив. Стъклата на всички прозорци се пръснаха на парчета, придружени от бараж от камъни, пясък и дим. Монг се претърколи странично сред настаналата бъркотия. Дънкан пазеше с тялото си двамата цивилни. Още преди стъкълцата да са престанали да валят по масите и плочките на пода, Рен справи италианците и викна. Бързо през задния изход. Старецът се задърпа и посегна към куфара си. Вместо да спори, Дънкан го грабна от ръката му и, чувствайки се като най-скъпо платеното пиколо, поведе двамата през дима към кухнята. По пътя към тях се присъедини и партньорът му. От няколкото му порязвания течеше кръв, а от якето му още стърчеше парче стъкло. Ушите на Дънкан пищяха, главата му се пръскаше. Можехме да се справим и по-добре. И сумтя Монг. Тичешком минаха през кухнята, и като заобикаляха приклекналите зад плотовете готвачи, изкочиха през задния изход. Навън не намалиха ход. Всички знаеха, че що е имало две живи бомби, може да има още. Отдалечиха се от забуления в Димбряк. Стигнаха до една по-широка улица и Дънкан спрятак си. Качиха се и седналият на предната седалка Кокалис, от чието лице още капеше кръв, каза на шофьора да кара към летището. Пребледнелият казах бързо за Кима, когато Монк му показа пачка банкноти. Отпуснаха се едва след като излязоха от града. Дънкан се обърна към жената до себе си и срещна невероятните и карамелено кафяви очи. Естествено, щяха да са още по-красиви, ако не се взираха гневно в него. Знаех си, че не бива да заминаваме. И сумтя Рейчел. 14.22 часа. Джейда не знаеше какво прави тук, въпреки че не й допадаше отклонението до Казахстан, не можеше да се оплаква от липса на пространство. Астрофизичката се изтягаше на няколко седалки в просторната кабина на синьо сивия юрокоптер С-175, която спокойно побираше най-малко 12 пътници, докато за Аралско море щяха да летят само петима. Дънка ни беше обяснил, че се нуждаели от такъв вертолет заради голямото разстояние, тъй като там, където отивали, нямало удобно летище наистина беше далече. Поне не съм съвсем откъсната от света. Спря да преглежда последните данни за кометата и кон на лаптопа си, обърна се към затъмнените прозорци и видя далечното сияние на опашката и блестяща запетайка на синьото небе. От отсрещната, нощната страна на Земята, небесната гостенка очевидно представляваше невероятна гледка. Джейда отново насочи вниманието си към видеоматериала от Аляска. Силен метеорен дъжд буквално пронизваше северното сияние – през няколко секунди, ако не и по-често, към земята се стрелваха сребристи нишки. Над всичко това господстваше кометата. На дисплея ясно се виждаха праховата и газовата опашка. Един огромен метеор прелетя през екрана, придружен от изненадания вик на любителя, който снимаше сцената. Приличаше на огнено копие и избухнало в кълбо фойерверки. Освен това, астрофизичката поддържаше връзка с Центъра за космически и ракетни системи по криптирания сателитен телефон – който и беше дал директор Кроу. В момента го притискаше към ухото си, въпреки че за този разговор не се нуждаеше от криптиране. Да, мамо, добре съм. В Калифорния е страхотно. Не обичаше да лъже майка си, но не можеше да наруши строгата заповед на Пейнтер. Наслаждаваш ли се на гледката? Разбира се, поне за това не се налага да я лъжа. Ще ми се да бяхме заедно, миличка, каза майка й. Като някога, когато беше малка. Споменът накара Джейда да се усмихне. Двете ходеха на националната алея да наблюдават леонидите или персейдите и тя се свиваше под одеялото на тревата, треперейки от студ. Именно майка и запали любовта и към звездите, я, че ежегодните метеорни потоци носят имената на съзвездията, които са ги родили – Лъв и Персей. После порасна и когато светът и се струваше дребнав и задоволяващ само елементарни нужди, звездите й напомняха за Вселената, за по-големите възможности например едно момиче от Конгрес Хайц да стане астрофизичка. И на мен, мамо, тя си погледна часовника. Ей, трябва да затваряш, за да успееш за сутрешната смяна на зимния пазар. Права си, права си, трябва да затварям. По линията отекнаха нотки на гордост и пропътуваха половината свят, за да стигнат до нея. Обичам те, мамо, и аз те обичам, миличка. След края на разговора сърцето й се сви от тъга изведнъж се почувства егоистка, изпита огризение, че води такъв живот. Преглътна сълзите си и отново пусна записа на метеорния дъжд. В центъра за космически и ракетни системи още се опитваха да определят дали небесните фойерверки са обикновено съвпадение или са свързани с преминаването на кометата и кон през слънчевата система. С един приятел от персонала си разменяха СМС-и и той я държеше в течение на последните хипотези. В момента смятали, че тъкмо преминаването на кометата може да е смутило Куйперовия пояс. Участък следени астероиди зад орбитата на Нептун, привличайки след себе си куп скали. Поясът се състоеше от над 30 000 астероида с диаметър повече от 1 км и многобройни комети с кратък орбитален период, като прочутата халеева комета. Най-вълнуващата новина обаче беше налагащото се убеждение, че икон идва от много по-далечния ортов облак, сферичен куп от ломки, обикалящ на една пета от разстоянието до най-близката звезда. Той обхващаше комети с дълъг орбитален период, онези редки гостенки като Хейл Боб, която преминаваше край Земята само веднъж на 4200 години. Според най-новите изчисления, икон преминала за последен път през вътрешната част на Слънчевата система преди 2800 години. Ако се окажеше вярно, това щеше да е вълнуващо откритие, тъй като обектите от ортовия облак представляваха непокътнати останки от първичната мъглевина, от която се образувала цялата Слънчева система и това означаваше, че икон е гостенка от онова далечно минало, може би носеща ключовете за Вселената, включително отговора на загадката за тъмната материя. Мощен тътен разтърси хеликоптера, последван от нисък крев. Роторите бавно се завъртяха. Какво? Джей да спусна краката си на пода. Вторият пилот бързо излезе от кабината и отвори страничната врата. Шумът стана оглушителен. Той се обърна към нея и извика. Закопчайте предпазния си колан. Току-що ни наредиха да се приготвим за спешно излитане, астрофизичката с разтоптяно сърце затвори лаптопа си и погледна през отворения люк на пилотската кабина. Пилотът припряно завършваше предполетната проверка. В далечината от центъра на града се издигаше гневен стълб черен дим. Скоро на пистата се появи такси, носеше се право към тях. На предната седалка забеляза лицето на Монг. Двамата с Дънкан обаче бяха тръгнали с черен джип Мерцедес. Тя се хвана за ръба на вратата. Какво става? Таксито спря списък на гуми и вратите му се отвориха едновременно. Дънкан изкочи от задната седалка. От отсрещната страна слезе възрастен мъж с леко и черен пуловер с остро деколте, разкриващо свещеническа якичка. Помогна му дребна млада жена с къса прическа. Вигор и Рейчел Верона. И двамата не изглеждаха особено радостни. Рен заобиколи отзад и извади багажа им. Един единствен куфар с колелца. Това ли беше цялата им екипировка? Кокали се наведе към прозореца и плати на шофьора. Когато се изправи, Джей да видя кръвта по лицето му яхна. Погледна пак към издигащия се над града Дим, вече сигурна, че между двете неща има връзка. Групата забърза към хеликоптера. Рейчел се намръщваше все повече с всяка крачка, сякаш не искаше да се качи. Когато стигна до вратата, спря, вкопчи се в ръката на духовника и извика. Не бива да заминаваме, да се върнем в Рим. Джейда се надяваше наистина да вземат такова решение. Това щеше да означава, че веднага ще напуснат Казахстан и ще се отправят директно към монголските планини, за да търсят падналия сателит. Монг поклати глава. Вече си белязана, Рейчел. Онези, които са организирали покушението, се оказаха по-находчиви, отколкото предполагахме. Пак ще направят опит. Дънкъм подкрепи партньора си. Оня отец Йосип ви е забъркал в цялата тая каша. И следователно, само той може да ви измъкне от нея. Рейчел очевидно видя логика в думите му, защото пусна ръката на Войчо си и двамата се качиха във въртолета. Джейда да им направи място и им кимна, докато закопчаваха предпазните си колани срещу нея, Отлагайки официалното запознанство за по-късно, Рен се настани до астрофизичката, която се зарадва на физическото му присъствие, на масивното му тяло, дори на топлината, която излъчваше. Той дишаше дълбоко, явно все още я караше на адреналин. Докато се закопчаваше, Монг се наведе към нея и я докосна по коляното. Извинявай за бързането. Не искаме да сме тук, ако казахските органи на реда затворят въздушното пространство заради експлозиите. Джейда не каза нищо. В какво се забърках, подяволите? 15.07 часа. Докато хеликоптерът набираше височина, Дънкан се взираше в пейзажа под тях. Отдалечаваха се от синьото море и се носеха над тръждиви пустинни пясъци, обрасли с храсталаци, бели като сол плата и изваяни от ветровете скали. Този район до някъде приличаше на Ню мексико ако се изключиха камилите и самотните юрти, бели шатри рязко изпъкващи на по-тъмния фон. Някой го дръпна за ръкава. Монсиньор Верона посочи куфара на седалката до Дънкан. С цуса, сержант Рен, бихте ли отворили куфара ми? Искам да се уверя, че всичко е невредимо след дребното премеждие, което ни сполетя в града. Извинете, Ит, бележка на преводача, само свещеник можеше да нарече случилото се дребно премеждие. Наричайте ме Дънкан, монсиньор. Ако вие ме наричате Вигор. Дадено, Дънкан се наведе, вдигна куфара с една ръка, постави го върху коленете си, дръпна ципа и отметна капака. Вътре имаше дрехи, плътно натикани около два предмета, изолирани с черен дунапрен. Безпокоя се главно за по-големия, каза духовникът. Той е по-крехък и му даде знак да махне до напрена. Дънкан се досещаше за какво се тревожи възрастният италианец и съответно знаеше какво да очаква вдигна горната половина на оплътнението и отдолу го зяпнаха кухиочни орбити на череп. Бихте ли ми го подали, за да видя дали не е повреден? Рен се беше сблъсквал с достатъчно смърт в Афганистан, но въпреки това нещо в него потрепери. Изражението на седящата до него Джейда се колебаеше между професионален интерес и отвращение. Без да обръща внимание на собствената си погнуса, Дънкан бръкна в куфара с две ръце и понечи да извади черепа, но още преди да го докосне, нервните окончания на пръстите му регистрираха вибриращ натиск, стимулиран от реакцията на миниатюрните му магнити. Изненадан, той се отдръпна и разтърси ръце. Няма от какво да се боите, каза Вигор. Беше разчел поведението му погрешно. Дънкан не отговори и отново протегна пръстите си над черепа. Никога не беше изпитвал такова усещане, едновременно за електричество и нещо мазно. Все едно потапяше пръсти в студен гел. Какво правиш? Попита Джейда. Той осъзна как изглежда отстрани. Черепът излъчва някакво странно електромагнитно поле. Съвсем слабо, но го има. Младата астрофизичка сваси вежди. Откъде? Защо смяташ така? Тя не знаеше за магнитите и дънка, но обясни на всички. Пръстите ми определено долавят излъчване от черепа. Тогава трябва да проверите и древната книга, предложи Рейчел, пресегна се и я извади от донапреновата опаковка. Кожената подвързия беше изтъркана и силно набръчкана. Дънкан бавно прокара пръсти по повърхността й. Този път трябваше да я докосне, за да регистрира едва доловимите вибрации. Усещането обаче беше същото. Още по-слабо, но същото. Възможно ли е да е някаква остатъчна радиация? Попита Рейчел. Не знаем къде са съхранявани реликвите, преди да стигнат до нас. В близост може да е имало радиоактивен източник. Джей да се намръщи скептично. В багажа си носи апаратура за проучване на сате. Млъкна и погледна Монг. Едва не се беше изпуснала за действителната им цел, за която двамата италианци не подозираха. Астрофизичката се прокашля и продължи. Има му с които мога да установя източника на енергия. Гайгерови броячи, мултиметри и прочие. Когато кацнем, ще проверя твърдението на Дънкан. Той свира мене. Така или иначе има излъчване. Не мога да обясня защо, но го има тогава колкото по-скоро стигнем на мястото, посочено от отец Йосип, толкова по-доволни ще сме всички, каза Вигор. Рен се съмняваше. Затвори куфара и отново насочи вниманието си към пустинния пейзаж. След малко забеляза, че търка пръстите си едни в други, сякаш за да се избави от усещането за нещо мазно. Беше му трудно да изрази с думи онова, което долавяше неговото шесто чувство. По липса на по-подходящ термин Дънкън го определи като зло. 8. 18 ноември 17. 28 че местно време. Улан Батор, Монголия. От горещите тръби по стените на подземното помещение, дълбоко под Улан Баторските улици, съскаше пара. Газени лампи осветяваха свърталището на клана. Застанал пред своя помощник и най-тесния кръг на клана, господарят на синия вълк намести вълчата маска, за да скрие по-добре лицето си. Единствено неговият помощник знаеше истинското му име. Батухан, което означаваше решителен владетел. И са се спасили след покушението в Актал, така ли? Попита Батухан помощника си. Арслан кимна отсечено. Слаб и висок, той още нямаше 30 години, лицето му беше безбрадо, а косата му черна като нощните сенки. Носеше типично западняшко облекло, дънки и дебел вълнен половер, но високите скули и лъщящото му от влагата в помещението червеникаво кафяво лице показваха, че чистата му монголска кръв не е осквернена от китайци или руснаци, някогашните потисници на неговия народ. Помощникът приличаше на повечето монголци от младото поколение. Горди, вдъхновени от свободата, извоювана смъка от поколението на Батухан. Това бяха истинските потомци на великия Чингисхан. Човека завладял по-голямата част от познатия свят от седлото на коня си. През десетилетията на съветска власт, помнеше Батухан, Москва забраняваше да се споменава името на владетеля, за да не разпалва национална гордост в потиснатите жители на страната. Съветските танкове дори бяха преградили пътищата в планината Хентии, за да попречат на народа да отдава почет народното място на Великия хан. Но с налагането на демократична власт всичко това се промени. Чингис хан отново се въздигна от пепелта, за да вдъхновява младото поколение, превърна се в техен полубог. Безброй деца и младежи се казваха Темуджин, истинското име на завоевателя, преди да приеме титлата Чингисхан, която означаваше Всемирен властелин. Днес с нея кръщаваха улици, бомбони, цигари и бира. Лицето му украсяваше техните пари и сгради. 250-тонната статуя от лъскава стомана на яхналия коня си хан посрещаше гостите на столицата Улан Батор. Тази новооткрита гордост течеше в вените на целия народ. Вторачен в лицето на своя помощник, Батухан обаче не съзираше гордост, а само срам от провала. Той потърси по-решителни думи, за да използва срама на младежа и да го мотивира за по-усърдна служба. Тогава трябва да продължим, без да се отказваме. Ще изчакаме италианците да се срещнат със свещеника в пустинята. Те ще отидат при него, ако не се оплашат и не избягат обратно в Рим. Лично ще отида там. Отиди. Сигурен ли си обаче, че свещеникът не подозира за внедрените сред работниците му членове на нашия клан? Отец Йосип вижда само пясъка и своята цел. Тогава се присъедини към тях. А ако дойдат италианците, убий ги, вземи онова, което носят и ми го донеси. А отец Йосип Батухан се огледа наоколо. Кланът съществуваше от три поколения, създаден като съпротивителна организация от дядо му по време на съветската окупация. Всичките му водачи носеха титлата Бурджигин, която означаваше Господар на синия вълк, древния клан на Чингисхан, ала животът се беше променил от тогава. Благодарение на въгледобива и рододобива днес Монголия притежаваше най-бързо развиващата се економика в света. Истинското съкровище на страната не бе скрито в изгубената гробница на Хан, а в залежите на въглища Амет, Уран и Злато, съкровище оценено на повече от 1 трилион долара. Батухан вече имаше големи дялове от няколко мини, но не можеше да забрави историите, които му бяха разказвали дядо му и баща му, истории за Чингисхан, за приказните скъпоценности, заровени в гробницата на владетеля. За това наблюдаваше всички, които търсеха този свещен гроб. Например, саможивия и чудат отец Йосип Тараско. Преди 6 години Батухан чу слухове за човек, който се появил из невиделица в Казахстан, криел се под много имена копаял дубки в пясъка и солта и преследвал отстъпващите води на умиращото море. Странникът вече се занимаваше с това в продължение на две години, когато веста за целта му най-после стигна до Улан Батор. Той търсел данни за гроба на Чингисхан. Мястото на издирванията му беше толкова странно, че Батухан не обърна внимание на неговите разкопки, освен че внедри на колци на членове на клана, за да следи тази загадъчна личност. Преди три дни обаче му съобщиха за нещо необикновено древни реликви, които били причината за издирванията на чужденеца. По-рано никой не ги бил виждал, защото през всички тези години старият параноик ги криел. Но според шпионите на Батухан през последния месец, той все повече се отчаивал и накрая се изпуснал за съществуването на реликвите. Слухът за тях се разпространил сред работниците. Мнозина избягали от ужас и разказвали за череп и книга, подвързана с човешка кожа. После чужденецът внезапно ги опаковал и ги пратил някъде, Навярно от страх, че веста може да стигне до лоши уши, както всъщност и се случи. Ушите на Батухан. Заинтригуван, той се опита да спре пратката, преди да е заминала за Рим, само че се забави и тя му се изплъзна между пръстите. Накрая обаче научи истинското име на мъжа, написано на колета. Отец Йосип Тараско. Батухан разбра и кой е получателят на колета. И все пак не успя да се добере до реликвите. Но не за дълго. Арслан се размърда в очакване на неговото решение за съдбата на чудатия свещеник. Батухан вдигна лице. Ако е възможно, доведи отец Йосип да го разпитам. А ако не е възможно, тогава го уби заедно с другите. Уредил въпроса, той тръгна обратно през лабиринта от тунели. Другите членове на клана се пръснаха в различни посоки. Докато минаваше през местата, където се подслоняваха от студа много ламбаторски бездомници, презрително ги наричаха мравчи племена, главно алкохолици и негодни за работа. Батухан не свали вълчата си маска. Не им обръщаше внимание. Това не беше надеждата на Нова Монголия, а нещо, което бе най-добре да остане скрито. Мъже, жени и тук, там деца се пръскаха като гадини пред него и извръщаха се страхливо от маската, която носеше. Накрая стигна до вертикална стълба и се измъкна през тайния изход. Един член на клана затвори капака след него. Чак след като мъжът си тръгна, Батухан свали вълчата маска, поправи по костюма си и излезе на главната улица. Времето продължаваше да е нетипично топло за сезона. Олан Батор се смяташе за най-студената столица на света, ала истинската зима задържаше ледения си дъх, сякаш в очакване да се случи нещо велико. От отсрещната страна на площад, Сухбатар, се издигаше сградата на парламента. Над мраморното стълбище имаше гигантска бронзова статуя на Чингис Хан, ярко осветена от прожектори. Седналият на трон владетел се взираше в града, а може би гледаше огнената комета на небето. Разказваха, че халеевата комета се появила по негово време. Ханът я смятал за своя лична звезда и приел движението и на запад, като знак да поведе войската си към Европа. Дали тази нова комета също е знак за предстоящи велики събития? Когато излезе на площада, Батухан забеляза кратки проблясвания на две падащи звезди, които сякаш потвърждаваха предположението му. Окуражен и изпълнен с енергия, той се насочи към парламента. Някакъв минувач го видя и когато Батухан се приближи, сведе глава. Макар да му се искаше да вярва, че жестът е признание за положението му на законен пазител на наследството на Чингис Хан, той знаеше, че човекът просто го е поздравил като министър на правосъдието в монголското правителство. Батухан отново погледна кометата. Това може би е и моята лична звезда която ще ме поведе към завоевания, власт и богатство. 9. 18 ноември 19. 02 вече местно време. Пхенян, Северна Корея. Странен начин да влезеш незаконно в чужда държава. Грей седеше в дъното на раздрънкания автобус. Проснал грамадното си тяло на голямата седалка, Ковалски хъркаше най-отзад. Останалите пътници, до един китайци, дремеха или тихо си приказваха, някои с фотоапарати през рамо, други с бейсболни шапки, всички с жълтия чеширски котарак, който бе нарисуван от страни на Сивия Рейс, логото на Пекинската туристическа агенция. В предната част на автобуса Джоан беше на пост до шофьора, също от триадата Дуанджа, като останалите пътници. Групата беше долетяла сутринта с частни самолети от Хонг-Конг на малко летище недалеч от китайско-севернокорейската граница, където ги чакаха двата туристически автобуса. За разлика от строго охраняваната демилитаризирана зона между Северна и Южна Корея, границата на Север бе почти символична и целеше просто да ограничи потока беженци от Корейската народно-демократична република към Китай. И наистина се оказа така. При пресичането на границата скриха Грей и Ковалски в тайник, в който пренасяха и голямо количество оръжие. Но в автобуса така и не се качи нито един севернокорейски военен. Тези екскурзии бяха нещо обичайно. По-заможните китайци обожаваха суровата девствена красота на зелените планини по пътя до Пхенян, а изнемогващата Северна Корея по никакъв начин не отблъскваше туристите важен източник на така необходимите долари. Що минаха границата, двата автобуса бавно се заискачваха по лакатушните планински пътища и се насочиха на юг към столицата. След 4 часа видяха Пхенян, разпрострян в низините между хълмовете. След гюролтията, и ослепителните светлини на Хонг-Конг градът пред тях изглеждаше пуст и тъмен. На фона на нощното небе се очертаваха силуети на високи сгради. В мрака сияеха няколко паметника, тук там светеха улични лампи и прозорци, ала нищо повече. Сякаш не помръдваше нищо. Истински град замръзнал във времето. На седалката пред Грей се размърда дребна фигура, поизправи се и забеляза на къде е насочен погледът му. Тъжно свидетелство, наистина, въздъхна Гуанин, която явно изобщо не беше спала от тревога за дъщеря си. Жителите на Пхенян имат право само на 3 часа електричество дневно, за това трябва да изразходват лимита си пестеливо. Докато се приближаваха към града по 4-лентовото шосе, не забелязаха нито едно превозно средство. Дори когато навлязоха в предградията, по улиците нямаше автомобили, не работеха и светофарите. В автобуса се възцари мълчание, сякаш всички се бояха да не смутят призраците на това привидно опустяло място. Първият признак за живот беше самотна военна кола, която бавно се движеше пред грамадна ярко осветена сграда. Това е мемориалният дворец Комсусън, прошепна Гланин. На времето беше официалната резиденция на президента Кимир Сен. След смъртта му стана негов мавзолей и днес балсамираното му тяло лежи там в стъклен саркофаг. Просто пример, помисли си Грей, за налагания от държавата краен култ към личността, представящ Кимир Сен и неговите наследници като богове. Докато се отдалечаваха от пишната гробница, Гуанин се намръщи. Според изчисленията, строежът на Мавзолея е струвал почти 1 милиард долара, докато в същото време народът на Северна Корея гладува. Пирс знаеше, че смъртта на Великия вожд в средата на 90-те години на 20 век е съвпаднала с обхваналия страната глад, отнел живота на близо 10% от населението. Накрая положението толкова се влушило, че в селските райони се стигнало до канибализъм предупреждавали децата да не спят навън. От тогава животът на севернокорейците не се беше подобрил особено. Поставената под строги санкции страна още не можеше да се изхранва. Цялата инфраструктура продължаваше да функционира със съвсем оскъден бюджет. Дори фабриките едва работеха поради липсата на резервни части и недостига на електричество. Имаше само една стабилна промишленост. Политическият театър. От всякъде ги заобикаляха мрачни каньони с жилищни блокове. Монотонната сивота тук-там се нарушаваше от високи билбордове и стенописи. Те обаче не рекламираха Кока-Кола, бира или модерна електроника, а до един представяха в различни версии благосклонния лик на Великия вожд. Двата автобуса завиха по пуст шестлентов път и пред тях се появи целта на пътуването им Хотел Рюгион. Тази най-висока в Пхенян сграда приличаше на стъклена ракета с три крила, издигаща се към космоса но надвисналата над града 105-етажна грамада също тъмнеше. Само партерът и няколко светещи прозореца издаваха някакъв признак на живот. Възнамеряваха да използват почти пустия хотел като плаздарм. С помощта на връзките на Гуанин и щедри подкупи бяха установили, че жена с описанието на Сейчан е била отведена в Киоласо, военен превъзпитателен лагер на няколко километра от столицата. В една бедна страна, в която се ширеше корупция, парите наистина говореха в Рюгион всички щяха да се преоблекат в севернокорейски военни униформи и да се въоръжат. В два часа пред един сервизен изход на хотела щеше да бъде изоставен военно-транспортен камион. Всичко това благодарение на най-щедрия подкуп на Гланин. Щяха да се натоварят на камиона и да атакуват лагера в малките часове на нощта. Стигнаха до хотела и първият автобус зави по кръглото обръщало и спря под огромния портик. Рейсът на Грей го последва. Преди няколко месеца частично бяха отворили регион след дългогодишни проблеми и отлагания. Строежът му продължил над 20 години и през цялото време сградата се извисявала пуста и тъмна, горчива метафора за самата столица. На това се дължеше и прозвището му в пресата. Хотелът на обречените. Пирс се молеше това и ме да не се окаже пророческо през следващите часове. За съжаление не се наложи да чака дори и минута. Веднага, щом първият автобус спря от Фоетос, гневни крясъци на изкачаха униформени мъже и списък на гуми се появиха военни джипове, които до този момент се бяха крили страни на сградата. Бяха попаднали в Капан. 19.33 часа. Джуланг Делгадо стоеше пред прозорец, който гледаше към съседната стая и се взираше в изпълнителката на мокри поръчки, прикована на стола за разпити. Уред сякаш излязъл направо от времената на Испанската инквизиция бяха я съблекли по сутиен и бикини, за да я пречупят психически. Крайниците й бяха стегнати в дебели окови, които позволяваха да поставят тялото на жертвата в всевъзможни мъчителни пози. В момента я бяха извили назад си спънат до крайност гръбнак, напрягайки бедрените и раменните изстави. Намираше се в това положение от три часа. За да я направят подстъпчива, готова да се огъне. Поясни тогава Хуан пак, и прекалено шумно се засмя на глупавата си шега, сумтейки през шинирания си нос. Очевидно копнееше да си отмъсти, да успокои накърнената си гордост. И за тази цел възнамеряваше да й причини болка, както бяха причинили болка на него. Позата определено трябваше да е мъчителна. Пота, която лъщеше по голата и кожа въпреки ледения студ в стаята, свидетелстваше за страданията й. Дългадо си представи сгърченото й лице и скърцащите й зъби, но и бяха нахлузили тясна качулка с звукозаглушаващи слушалки, за да ограничат сетивата й и да я принудят да се съсредоточи единствено върху болката. Севернокорейците си знаеха работата. А като се имаха предвид мършевите, умиращи от глад създания, които апатично се тътреха изпретъпкания до пръсване лагер, не проявяваха по-голямо съчувствие и към собствения си народ. Лагерниците бяха наблъскани по 40 килия, не по-голяма от двуместен гараж беше видял двама мъже да се бият за правото да погребат един труп, защото това щеше да им донесе добавка към порциона. Севернокорейска версия на Ушвиц. Телефонът в джоба му зазвъня. Най-вероятно информация от хотел Рюгион. Там бяха Томас и ударният отряд. Вместо това чу по-мек глас. Джуланг. Той се усмихна и се поотпусна. Наталия, любов моя, защо се обаждаш? Всичко наред ли е? Представи си издутия и корем, в който спеше неговият син. Исках само да те чуя преди да заспя. Сънено отвърна тя. Липсва ми топлото ти тяло до мен. Тази нощ леглото ти за последен път ще е празно. Обещавам, че ще се прибера най-късно утре след обед. ме ме, ме. измърка Наталия. Гледай да не нарушиш обещанието си. Няма. Пожелаха си лека нощ. Джуланг прибра Джиесема и отново впери очи в изтезаваната жена в съседната стая. Изпитваше известно огризение, но му бяха платили добре за да успокоят чувствата му. Щеше да се прибере в Макао на сутринта. Можеше да замине още тази вечер. Но му бяха съобщили, че Гуанин се измъкнала от огнения ад, унищожил твърдината на триадата. Оцелели американците, изпълнявайки акробатичен номер на въздушен трапец, за да се спасят от пламъците. А преди половин час от различни източници беше получила информация, че Гуанин не само е в Северна Корея, но и се готви да атакува лагера. След като осведоми Хуан Пак, Двамата успяха да съберат ударен отряд и да устроят засада при хотел Рюгион, за да осуетят опита им да спасят тази жена още преди да е започнал. Продължаваше да се взира в стаята за изтезание. Не преставаше да го гложди един въпрос. Какво те прави толкова ценна? Сега му се струваше, че се е съгласил на прекалено ниска цена за нея, но не можеше да убеди пак. Високопоставеният севернокорейски ядрен физик чието достоинство беше пострадало също колкото и носът му, не му остави друг избор, освен да приеме каквото му предлагаха. Пак жадуваше за отмъщение и за нищо на света нямаше да се откаже от жертвата си. Сякаш прочел мислите му, ученият влезе в стаята широко усмихнат. Пристигнали са точно както казахте, Дългадоши. В ръцете ни са, господин Дългадо, кореспондент, бележка на преводача, Джуланг си представи как Гуанин се присъединява към младата жена в съседната стая. Това сигурно щеше да компенсира всичките му неприятности. Нейното отстраняване щеше да заздрави позициите му в Макао. Обаче имаме още малко работа тук, прибави кореецът, в очи в жената с откровена поход. Споменахте, че била изпълнителка на мокри поръчки с много връзки в престъпния свят. Трябва да знаем кои са те, как могат да ни бъдат от полза и на първо място каква е връзката и с двамата американци. И те ли са дошли с Гуанин? До сега неговите хора не бяха потвърдили категорично присъствието им. Някои твърдяха, че били там, други, че ги нямало. Още не знам, но ще науча до един час. Вратата зад пак се отвори. Появи се друг мъж, висок и мършев като скелет, с гладко обръсната глава. Беше с дълга бяла престилка и носеше стоманена табла с зловещи наглед хирургически инструменти и щипци. Новодошлият се поклони с безизразно лице. Нам кон представи го ученият. Не съществуват отговори, които да не е способен да изтръгне със своите инструменти. Инквизиторът се насочи към съседната стая. Пак го последва, но се задържа на прага. Ако желаете, можете да дойдете с нас. Това си е вашата стока. Вече не е моя, поправи го Джуланг. Вие ми заплатихте цялата сума. Какво ще правите с нея от сега нататък не е моя грижа. Нито пък ще съм виновен за това, прибави ноум. Доктор пак свира мене и излезе. Джуланг за последен път погледна в съседната стая. Изпъната през цялото време на стола, жената не беше издала нито стон, ала скоро щеше да го направи.